2200 подкаст, епизод 56. Под това видео ще намерите всички линкове към аудиоплатформи, на които може да ни слушате. А между другото, много е важно днес да започнем с нещо, което Фил ни разказа преди малко. Получиме много интересно писмо в интернет. Аре бе, само аз ли го получих? В смисъл всички може да учетем това само на 2200 си... подкаста. Ти комуникираше. Имаме чак зрител от Индонезия. Разпростираме се няколко водни басейна вече, момчета. Ама зрител или зрителка беше? Ка. Ах ти имай монко. Имаме все пак и в Англия, и в Тайланд съм чувал и навсякъде, така че и аз съм чувал, да. Да. Много поздрави на Индонезия. Да, и на целия свят. Да. Нека да представим нашия гост, да не го караме да чака. Днес на гости ни е Кирил Радев, който е създател на Art of Breathing България, посланник на Wim Hof метода и много сериозен човек, много интересен, известен стана с едно изкачване, гол по шорти на черни връх също така. Ние ще си говорим много за Wim Hof метода, това ни е основна, нали, основна тема на разговор, но първо да разкажеш ти как стигнал от този метод. Какво те запали? Къде е чу за Wim Hof? Защо започна да го практикуваш това нещо? Ами, моя път към Wim Hof метода беше здравейте първо и благодаря за поканата. Естествено, чудесно е да бъде вашето добро предаване, да му подкаст и да пожелая много успех това, което правите и дано дълго време да го правите, дано ви носи удовлетворение и подкрепа от други хора. Дано. Така ще кажа. Пътя ми към Wim Hof метода всъщност е доста дълъг и може би от една страна аз като започнах с Wim Hof метода си казах, добре, защо чак сега почнах да го практикувам този метод, толкова време нали, съм пропуснал да си помагам с нещо и да се чувствам така пълноценно, но от друга страна си дам сметка просто, че човек за да стигне до нещо такова, естествено Wim Hof метод е популярен едва от няколко години, но независимо от това моят личен път, както вие ме питате, трябва да премине през доста други опитности, преди да стигнеш до там да си зададеш определени въпроси, така че да видиш отговорите в един такъв Wim Hof метод. И моят път е, как да кажа, двустранен. От една страна влечението към неща, с които да се занимавам, от друга страна проблеми, които съм имал. Влечението, аз от малък съм активен, практикувал съм от много малък различни спортове, просто бях много енергично дете. Спомням си как учителките в училище се молиха на майка ми да ме записва на някакви спортове, нещо да правя, защото просто бях много активен. Аз бях послушно дете, но много енергично и не се кротвах, не си сядах на стола, дет се вика. И съм минал през най-различни спортове още от малък и така продължих с всяка вид физически занимания. В моите тинежески години бях много запален по баскетбол. Тренирах така дворазово, триразово и дори през лято четириразови тренировки, смисъл много отдаден. И през различни периоди и моменти са минал, впоследствие след 25 плюс нагоре години се отдадах към спортовете за издържливост, тъй като това не бях правил. Има ли някакъв здравословен проблем, който те насочи по това да търсиш, да те запали по това да търсиш алтернативни методи и така нататък? Ами, всъщност, аз съм го казал на други места, че алергията беше един такъв момент, който нали, придобиваше различни вещества, т.е. имах алергични реакции към различни неща, главно полени и прах. Ага, okay. Това е от дете или ами, в последствие? От дете то изчезваше, променяше се. Те, хората, които познават алергиите, се занимават, знаят, че алергиите имат и понякога естеството да се променя, да се видоизменя, да се появяват, да се изчезват. Това е напълно нормално. Но всъщност това се задълбочи с времето и всъщност симптомите алергичните се задълбочиха и излязаха извън обичайните симптоми на алергията. Това има и общо с това, с начините, по които аз исках да си помогна. Споменах нали, спорта, аз мисля, че нали, все пак като играеш здравословно, като спортуваш, като правиш тези конвенционални неща за здравето си, нали, разчита се, че имунната система, тялото ще се потреди по някакъв такъв начин, така че човек да е здрав. Нали, алергията е някакъв вид симптом на някаква дисфункционалност на тялото, нека така да го наречеме. И се грижих за тези начини, не намерих нали,
пълноценна помощ в, с спорта и с здравословния начин, здравословния начин на живот. Ами не, симптомите си останаха и то по един притеснителен начин. Какви кажем, бяха, че... извинявай, че те питам такъв личен въпрос, а, не, не, но лично, ще е интересно на зрителите. Не е личен, не е личен. Аз се надявам всъщност с това мое споделяне съм полезен на всички тези хора, които имат алергични състояния и между прочим тенденцията е за постоянно нарастване на хората, които имат алергични състояния. Твърди се, че някъде мисля, че от около 10 или 15 години около 50% от населението ще има алергии. Сега това се развиват към лекарствени продукти, защото се използват едни и същи химикали, които са такова. И в един момент тялото развива алергия към всякакъв тип, може към аспирин, към... Представи си, не мога да взимаш примерно аналогин да се прецеля си живот и нищо такова и мога да направиш някаква такава алергия. Да, дори чисто към самата външна среда, прахови частици и така нататък, всичко, да, което около нас, най-вероятно нещата се влушават генерално. Но какви бяха, какви бяха твоите по-сериозни симптоми? Да, ами то всичко започва с нещо малко. Нали, започва с едно кихане и дразнене, но всъщност постепенно това, което се увеличи е на цялостно отпаднал си, то главно след обедните часове на деня. Аз съм имал периоди, в които продължение на месеци и по-продължително време просто се прибирам от работа и лягам и заспивам на дивана. Нали? Има спът час и половина, нали? До такава степен изтощение. Нали? Кой знае се, но кой знае какво съм правил. Нали? Са хубаво, имам съм натоварен ден, така и така, но нали, това не е, да, не е нещо, което, да, да, което е необичайно и за мен. Нали? Аз, както казах, съм бил активен през живота ми огромната част и, нали, активността и работата не е нещо, което може да ме изплаши или да ме измори до такава степен. Просто естеството на умората идваше от... Причината за умората беше от, нали, от друг характер. И пак казваме, ти се хранил здравословно по това време, тренирал си... Е, най-интересното е, че всъщност аз имах много така добри спортни... спортна форма. Нали? Това не, това не, нали, аз говоря за продължителни тренировки с по часове, тренировки и така нататък, интензивно с програма, с, нали, вече разбиране с годините човек, когато се занимава с спорт, да, нали, почва горе-долу да натрупва някакво разбиране, въпреки че, нали, не съм се задобучал до някакво свръхпрофесионално ниво или нещо такова, но все пак, нали, отдаденост, и то не само заради здравословност, просто аз обичам спорта, обичам движението, обичам да съм сред природата, нали, всичките тези неща. И всъщност тези симптоми започнаха да се задълбочават извън стандартно алергичното. Впоследствие си обяснявам, че всъщност това е било симптом на това, че автономната ми нервна система съвсем се дисбалансира и съвсем не функционира както трябва и то почва да се отразява върху все повече функции на организма. Чакай, момент, за да, да те разбера. Извинявай, че така да спирам, но това е да, просто... Да, разбира се, да, да. Защо се дисбалансира системата, ако се храниш сравнително, нали, даже отвъд сравнително здравословно, доколкото разбирам, генерално здравословно, да, спортуваш, откъде идва дисбаланса? Ами, идва от стреса и по-конкретно от начина, по който ние преработваме стреса. Нали? Това е, което си давам сметка в последствие. Всъщност, нали, активният начин на живот, защото в спорта в крайна сметка, особено ако не е добре, как да кажа, ритмиран и натоварването не е добре преценено, нали, това, което се появява, че всъщност се натрупва повече стрес, колкото тялото може да отработи. И респективно начина, даже до по-голяма степен начина, по който ти реагираш, си научен да реагираш на стреса. И тези начини за реакция на стреса се задълбочават. Тоест, нали, ако влезе малко по-технически понятия, човек почва на стреса да реагира с повече симпатиковия дял на автономната нервна система. За тези много зрители и слушатели може да не знаят, има различни дялове на нервна система. Един от който е те наречената автономна нервна система, защото ние изхождаме от това, че тя е независима от нашето съзнание. И автономната нервна система има два дяла, които са противоположни, симпатиковия и парасимпатиковия. И оттам това са симпатиковия дял е този, който ни активира, този, който насочва нашата енергия навън, fight or flight, нали, известния, а другия е парасимпатиковия, този, който ни предразполага да се отпуснем, да се починем, да сочим енергията си навътре към вътрешните процеси, към грижа за нас самите, нали, тъй наречения rest or digest. Възстановяване. Да, възстановяване и така нататък. И сега това са много сложни механизми с много, как да кажа, има и, нали, психология там и неврология и много елементи, които формират някакъв
отговор на човека спрямо конкретния стресор. И когато този, тези отговор... Само извиня, да, хормонален отговор ли е? В смисъл, също, основното хормонален отговор ли е? Също, не, то е комплекс. Комплексно, да. Комплекс, то е целият организъм, нали, но в крайна сметка нервната система е този проводник и този... Как да кажа? Нали, тя ръководи какво ще се случи в тялото, uh-huh, така да се каже. А то... Нали, това се отразява и на дишането, отразява се и на хормоните, както ти казваш, нали, на много, на много системи, mm-hmm, и реално комплекса от този отговор е цялостното си състояние, което се формира. Mm-hmm. И всеки един човек, зависимост от това как му реагира нервната система, а тя има и някакви систематични начини на реакция, т.е. това е като, както мозъка, нали, като преминават определени импулси през определени зони и там невроните се заздравяват и стават по-здрави. По същия начин и автономната нервна система, когато ти реагираш по един и същи начин, т.е. тази реакция се улеснява. Става и ти, като патрък, става като някакъв навик. Модел на поведение. Модел на поведение, навик, вътрешен навик за вътрешна реакция. Естествено, има и специфики. Нали? От ден на ден се различават някакви неща, променят се някакви реакции. Но нали, тази принципна реакция на стреса, която аз съм научал, и сигурно е свързано, било и свързано с претоварване, което съм имал комплексно от всички работа, спорт, емоционални някакви неща, които ми се случи и така нататък, всичките, нали, сбора, но не толкова само стреса сам по себе си, а начина, по който аз съм научил да реагира. Да. И с времето този, нали, той е като виша съркъл, нали, такъв кръг, порочен кръг, mm-hmm, който ти не можеш да преработваш стреса, почваш да реагираш още по-деструктивно на него и така нататък. И това се усилва и усилва. И може би последната точка, която ще е интересна на зрителите, защото тя самата по себе си е много специфична, но може всеки да направи аналогия за себе си с нещо друго. Е, нали, последното решение, което аз имах преди да стигна до Wim Hof метода, което беше чай от коприва. Чай от коприва. Просто защото това го бях чул от едни близко семейство на майка ми и на баща ми, още като ученик и така нататък. И съм и от време на време просто го изпробвах. Но в един момент, когато стигнах до това да пия хапчета или да правя нещо друго, нали, аз някакси не исках да тръгна към фармацията така последователно и постоянно към някакъв проблем, който им беше по-постоянен, и реших да отида към чай от копривата. Да? Самия чай от коприва имаше по-скоро успокоителен ефект или ти помагаше на нещо свързано с дишането или те успокояваше? Точно как ти въздействаше чай от коприва? Ами, чай от коприва, аз си давам сметка в последствие, нали, той успокояваше моите алергични реакции. Нали, т.е. това дразнене, кихане и тази умора и така нататък, в крайна сметка се облегчи, но реално той по-скоро е действал върху цялата ми нервна система. Mm-hmm. И оттам аз почнах да решавам моите проблеми краткосрочно, така да си кажа, т.е. аз за момента почнах, нали, симптомите ми да изчезват, аз се чувствам добре, да имам енергия и да функционирам нормално, като всеки един друг човек. Да се чувстваш окей. Да се чувствам окей, да, в крайна сметка. Обаче това, което се случва, когато човек придобие зависимост, и колко абсурдно звучи, може би, да придобие зависимост от чай от коприва, но това, което се случва, нали, когато търсиш решение, нещо вънка от себе си, ти губиш способността да управляваш тези процеси сам за себе си, и в един момент, когато възникне някакво по-голямо натоварване, ти какво правиш? Ти просто увеличаваш от чай от коприва. Тя всъщност е психическа зависимост, няма нищо общо с това, може би толкова колко ти помага, няма физическа зависимост от чай от коприва, но просто това те кара да си мислиш, че се чувстваш по-добре. Ами не, ако визираш някакъв плацебо ефект, вероятно има и такъв, нали, то установен, че съществува. Чисто като зависимост. Но наистина аз се чувствах по друг начин, като пия чай от копривата, и дори, примерно, имало едни... Просто знам, нали, аз и в количество имах нужда да изпия на ден, за да съм окей. И просто това количество почва се увеличава, и хората около мен, нали, казаха: абе защо, нали, толкова го пиеш, нали, нещо направи, помисли, това не е нормално, нещо ти навреди, нали. Имаше ли преди това ти някакви консултации с лекари? Също да, ходих съм с тест, имах един така по-силен алергичен момент, който, нали, просто
си казах, не, трябва да отида веднага на лекар. И отидах и ме тествах и си казах, че имам алергия към ядки, към какво ли не. Нали, към безброй, не безброй неща, ама включително и към куче. Нали, аз имам куче вкъщи. Нали, ред неща. Всъщност, по-скоро, тогава бях в един много такъв изострен момент, където нервната система наистина ти реагира на нали, пръзди и покажеш, тя се дразни. Да. Нали, на този принцип. Знаете, просто когато човек е раздразнителен, нали, някой му каже някаква нали, дори добра дума и той пак мога да си ядоси и да каже какво ми говориш. Въпреки. Това е практика между нас. Да, много време, много време. Само искам да, на този момент, защото очевидно стигаме до момента, на който и се среща с метода на Вим Хоф. Дай да обясниме на зрителите кой е Вим Хоф и какво, какво представлява неговия метод, за да може да придобие целият разговор и контекст малко, нали, за да знаят хората за какво си говорим. Нали. Може ли да те наръка посланник на Вим Хоф метода в България? Може, защото няма аз друг човек в България не познавам, който така да се опитва да популяризира толкова метода. Не, трябва да сме честни, да кажем, че има хора, които се опитват, но така да кажем, че аз от най-дълго време го правя и така може би стигам до на повече хора. Разкажи сега за Вим Хоф, кой е неговия метод? Ами Вим Хоф. Вим Хоф е един холандец, който е, нали, може би да кажа някои факти, които може би малко хора знаят, който е един служител в пощата. Той е един съвсем обикновен човек, който прекъснал е училище на всичкото отгоре, но нали, кое идва на обикновената му част е това, че той от малък много се интересува от различни учения, философии, знае няколко чужди езика, няколко, т.е. мисля, че повече от пет. И наистина се опитал да разбере познанието, което е свързано с човека и с смисъла на живота и с начина, по който ние да водим един пълноценен живот и така нататък. Но той, така се каже, непълноценно намира отговорите на своите въпроси и продължава да търси, докато не в един момент не решава, нали, няма да влизам в много детайли, той е постепенен процес, но в един момент не решава да пробва какво ще стане, ако влезе в една студена вода и ледено студена, нали, през зимата и не остана там известно време и получава такъв прилив на енергия и такова усещане цялостно на организма, което го накара на следващия ден да отиде пак. И в последствие това цялото го допълва с една дихателна техника, който сам разработва, но той все пак познава от различните други такива учения, с които се е срещал, познава някакви базови принципи, изобщо, нали, логиката, че има нещо такова като дихателна техника и така нататък, нали, върху което той да стъпи и да разработи дихателна техника, която допълва метода. Той в последствие го разширява с различни упражнения и така нататък, започва да го практикува. Това се случва някъде преди 35 години, какво ще рече, някъде средата на 80-те може би е било. Края на 80-те, да. Да, доста отдавна реално погледнато и дълго време го практикува сам, никой не знае за това нещо, докато в един момент нали, той в редовна си практика някакъв местен журналист не го вижда какво прави и отива и го пита какво правиш ти, нали, и той казва ми аз така и така и той ви казва стигаме, нали, решава да напише една статия за него във вестника, пише една статия във вестника и на следващия ден след като се публикува има десетки журналисти също това е езеро, нали, които искат да отидат и да разбера за какво става въпрос, така че популярно той, постепенно той придобива популярност. И първоначално е като някакъв феномен. Нали, хората си казват, лекъв от човек, нали, са се топи в някакви студени езера, прави някакви шоута, нали, като куриоз го гледат. А той използва това внимание, за да се грижи за семейството. Нали, другата част от неговата история е, че всъщност жена му има една тежка психологическа болест, шизофрения. Взима хапчета, опитва се, нали, да си помогне състоянието, но в крайна сметка явно това не помага и тя се самоубива. Скача от, ако не греша, 8-ми етаж, пише писмо на децата си и се самоубива. Много тъжна история, 4 деца имат заедно с Вим Хоф и това е много силно го разтърсва, нали, както, нали, с огромна част от хората това, би се случило. Това е катализатора на неговите търсения. Ами, не, то още от много малък търси, но да кажем, че тогава той се задълбочава и става много по-отдавен за метода си, защото и го систематизира и така нататък. Той задълбочава доста повече, защото
Всъщност е много трудно, може да си представите един баща да се грижи сам за 4 деца. Той не случайно казах, че е служител в почта, може да си представите, че неговите доходи са били така доста ограничени. Четири деца, нали, тук не става въпрос само за финансово, всяко едно дете си иска нужда от внимание, отношения, нали, така нататък, всички тези неща. И той всъщност тогава се задълбочава в метода и това, той казва, че това му помага да премине през този период, нали, когато е сам и да... И психологически. И психологически това, че нали, жена му го няма, е, няма там повече, той много обичал нея, нали, за него това е сърцераздирателно, това да загуби жена си, въпреки че, нали, какво значи въпреки, че е била болна, тя е била болна и той независимо от това много обичал и много е страдал за това, че е загубил. Да. Нали, не само просто, че го ставил, че трябва той да се грижи тези деца и тези нали, битовите неща са били изключително тежки за него. И той, като става такъв популярен куриоз, реално почва да използва този феномен, за да му заплащат за това, което той прави и да и да се грижи за децата си. И това почва да се превръща в някакво постоянно занимание. Не знам до каква степен основно, но речем е доста систематично занимание през годините. Години за години за години. И става все по-популярен, почва да оканат нали, в BBC. Може да разкажеш малко и за постиженията му, за катеренията му по планините. Да. Той през пустинята мисля, че беше направил някакъв маратон сам. Тоест той лека по лека почва да супер човек, минава отвъд всички граници на това, което хората очакват, че е възможно физически. Да, от една страна той иска да докаже и на другите, но и на себе си до някакъв момент колко много е способен човека. Но през цялото време той с мисълта, че той не го прави за да каже аз колко съм велик, а просто да каже човешкото тяло може да го направи това. В началото това някакси не излиза на преден план и хората не обръщат много внимание на това послание, но той нали, постоянен в това, това негово си послание и в това много негов стремеж. Така че да, то наистина е много, много най-различни постижения, които са свързани основно си с издържливост, с издържане на студ. Спомени няколко, за да добият да. Хората представа. Да, вижте световни рекорди. Мисля, са рекорди на Гинес даже. Това да, е държи световни. Вече тези световни рекорди са подобрени дори, но това не е важно. И той е бил първият тогава, който ги е направил. Около 2 часа, час и 58 минути, мисля, че престои в студена вода. Той няколко пъти увеличава ледена вода. Тоест в лед, малко ли под много в лед. Да, около на нулата. Нещо на такова, да. Да, и преплува най-дългата дистанция под вода, под лед. Също така един интересен куриоз е висене на един пръст на балон, който е във въздуха и той виси във въздуха през зимата. Само спомени възрастта му по време на тия рекорди, за да не си помислят хората, че става дума за 20 годишен атлет. Той по това време е 40 и нещо, предполагам. Нали? 40 и нещо, да. Наближава 50-те някъде. Наближава 50-те. Да. Или и някой, нали, тъй като това се случва години, нали, някой малко по-млада възраст, някои от рекордите сигурно са над 50 години ги е реализирал. Сега точно миналия понеделник беше направи 61 година. Да. Как ги отпразнува? Беше много интересно как го отпразнува с 61 минути в ледена вода с лед и така 61 минути се дява. Перфектно е да отидеш на рожден ден на Вим Хоф и да му кажеш замразил си селата в време. Са доста яко очаквано. Да. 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 Но интересно това, нали, всъщност, че той подхожда малко към себе си, той влиза до някаква степен и в роли го прави доста съзнателно, това, че е куриоз. Нали, трябва да му се отдаде дължимото за това, че всъщност едни от най-големите постижения, за които аз нали, му права, нали, му дам моите почитания, и не само, че изобретил този метод сам по себе си, а той наистина 35 години е или там поне 30 или там някакъв много дълъг период от време, десетки години, е бил единственият човек на земята, който го е практикувал и е вярвал в това. И хората около него ли си му казват, ти си лут или ти си феномен. Нали? Това да. няма никаква такава лойка в нещата, които правиш. Това не е... Нали, това е с някакво изключение, нали, в крайна сметка. И той е преминал през целият този период, докато е достигнал до хората и до науката. Нали? Също това е следващата стъпка на неговата история. Той да... Нали, в един момент тези в Холандия учените го забелязват. Нали, той в Холандия логично е много по-популярен, отколкото по света за този етап от време.
и го забелязват и решават да направят експеримент с него и да видят какво ще стане, ако му инжектират бактерии и коли бактерии умъртвени в, в неговата кръв. Само да, да те спра за секунда, за да стане ясно на хората, които не са чували за Wim Hof до сега. Идеята е, че всъщност той твърди с времето, все по-често и по-често, той казва, че може да влияе съзнателно върху процесите, които се случват в неговото тяло. Нали така? Има нещо. Като той казва, аз мога на този етап да един вид да заповядам, колкото и мистично да звучи, да заповядам на тялото си да не изпитва този студ. И мога да, регулирам сам процесите, които се случват да, вътре в мен. Система, същото, и това е повода за, този експеримент. Тъй наречената автономна нервна система, за която аз споменах малко по-рано в моя разказ, нали? Той може съзнателно да въздейства на, автономната нервна система и оттам, нали, на... Което автономно, по принцип, не би трябвало да има контрол над нея, защото тя се знае автономна, нали, че самостоятелно това, работи. Това звучи супер New Age. Да. В смисъл, веднага има, ще има хора, които ще кажат, това са пълни глупости, как така ще въздействаш, си заповядаш на тялото. Да. Ти си рационален човек, ние също, защото Цецо е много голям фен на Wim Hof, аз също съм погледал немалко негови неща и съм се запознал, също няма New Age неща. Разкажи какво става нататък в историята с Wim Hof. Ами да, той скептицизъм леко ще подам, нали, и после ще продължа с историята. Да, нали, че... Ние обичаме скептицизма. Няма лошо. По принцип, нали, трябва да се отговаря на тези неща, за да може хората да разбират и е напълно оправдан човек, когато срещат с първи път да си казват, нали, за какво говорите. Истината е, че всеки един човек може да въздейства, нали, изключение може би на болните и в много тежки състояния и така нататък, но огромната част от хората, нали, говорим с 99,9% от населението, може да въздействат на автономната система и го правят постоянно. Въпросът е до каква степен. Да. Въпросът е, че 99,9% от хората въздействат на автономната си нервна система до много миниатюрна степен, до степен, до която те не го забелязват и не си дават сметка. Или съответно е много малко, за да може така си каже да преодоляват големи, нали, трудности, нали, излагане на студ или каквото и да е друго. Без значение какъв е стресора, за който говорим. Нали, студа е само една метафора за стреса. Той той със сигурност има специфики студа, които помагат много за здравословното състояние, но освен тези специфики, в по-голямата си част, той е метафора за стреса. Ние чрез студа се научаваме да работиме със стреса. Тези, които практикуваме Wim Hof метода, пък и други, които, нали, се излагат на студ без да знаят, че практикуват. Ами да, то също излагането, нали, за да можеш да кажеш, практикуваш Wim Hof метода, трябва да знаеш какво представлява той, да наистина умисълът ти да е да въздействаш върху вътрешните процеси, а не просто да се обливаш със студен душ, за да си поддържаш организма здрав. Те нещата, нали, някакси то не може да се сложи граници, да кажеш едното е едно, другото е друго, нещата се препокриват, но, нали, Wim Hof метода е повече от това, просто, нали, да си под студения душ. Какво се случва, когато отива той да направи тия експерименти в холандските лаборатории? Всъщност, нали, науката до този момент знае, че има, не знам си колко хиляди там, мисля, че 13 хиляди или колко опита има извършени, в най-различни учени по целия свят, всички учебници го пише, наречена е автономна нервна система и така нататък, с те наречената E. coli бактерия, имаше един друг медицински термин, бягам и в момента, те му вливат в кръвта и това, което трябва да се случи, е имунна реакция, и което винаги се случва, тези 13 000 случая и така нататък. Човек вдига температура, почва да има позиви да повръща или повръща действително, има главоболие и така нататък. Всичките тези симптоми на сериозно болесно състояние. И той няма тези симптоми. Той е първият човек, който няма тези симптоми. Той в ледена среда ли е по време на това? Нищо, никакво не лежи въздействие? Той има едно кратко филмче в YouTube. Човек, ако се разтърси, може да го види самия репортаж от и лекарите, нали, които дават мнение за това, което са установили на момента или там след няколко дни. В една Randbaut се казва болницата, в която го изследват. И той лежи на едно легло, леко така повдигнат и естествено с редица сензори, нали, които му измерват всякакви показатели, за да може да се проследи абсолютно внимателно целият процес. И всъщност той има за няколко кратки минути леко главоболие, така се появява, и отделно няма никакви други симптоми, което е нечувано в
в историята на медицината, нека така да го кажем. Има ли, някакво средоточаване, което прави, или някакъв вид въздействие, концентрация? Да, някаква... да, концентрира се. Мисля, че прави дихателно упражнение. Ако не, нали, това, което се вижда във видеото, че той започва, точно те му вливат директно, нали, въпросните бактерии в кръвта, и той каза, вече са вътре в мене, да, и той започва, нали, да диша. Сега, дали той продължава това дихателно упражнение да го прави продължително или е просто само в първите няколко секунди и минути, когато го правят това, нали, не мога да кажа до такава степен в детайл, но, но може да се каже, че дихателното упражнение му помага да стимулира имунната си система до такава степен, че той да не усети реакцията на тия бактерии върху него. И съзнанието, да. И съзнанието. То е комбинация между подготовката, нали, която той е извършил, естествено момент от състояние. Той дали, възможно бих допуснал, че той и преди излагането също може би е направил дихателни упражнения преди да му влеят въпросната, нали, бактерия, но и по време на това. Ай, той като цяло последните 30 години реално той това прави. Той тренира имунната система. Точно така. Това е интересно. Нали, сега като кажеш 30 години тренира имунната система. Да. Той тренира цялото си тяло, но нали, ще премина директно към следващия интересна стъпка. Даваш ми повод за това, е, че той се случва това, тези резултати. Всички казват, това е нечувано, това е невиждано, обаче това си само ти. Ти си някакъв такъв фрик в nature. Ти си айсмен, това е. Да, или това, което ти кажеш, ти 30 години си го правил за това, нали, може. Да. И другия вариант е, нали, твоята генетика е някаква много шантава и затова, нали, мога което да стане. Което се случва, има такива хора. Да. По принцип има такава хипотеза. Сега интересното правя на скоби. Интересното е, че Вим Хоф има брат-близнак, който е едноячен брат-близнак, т.е. абсолютно генетично копие, и това е абсолютно най, така се каже, мократа мечта на всеки един изследовател, нали, да има мокрия сън на всеки изследовател, да има брат-близнак този, нали, който изследваш, нали, за да можеш да направиш генетичен анализ и да разбереш всъщност дали е генетична причината или е поведенческа. Mm-hmm. И, нали, казвам му, да, всичко супер, обаче това е някакво, ти си ни на 10 милиарда, примерно. И той казва, не, така, аз мога да науча някакви хора да го правят това всичкото. И те казват, добре, нали, окей, нали, така. Дай да видим колко време ти трябва, нали, една година. И той такъв ги поглежда и ми, дайте ми 10 дни. И те вече го поглеждат така, нали, и казват, еми хубаво, добре, хайде да ти дадеме. И взима 12 човека, мисля, че бяха. Взима 12 човека, има които тренира, има отделно контролна група, на които тренира, нали, защото всеки един така по-научно запознат, ще каже, има ли контролна група, има контролна група. Тези, които не тренира, взима и ги тренира за 4 дни. За 4 дни ги тренира и после ги вкарва, има пак видео документирано и така нататък. Нали, то си има отделно и научен пейпер, но, нали, който го интересува, може да ги види. И всъщност нито един от тези хора, които са обучени от него, нямат тези симптоми. Даже мисля, че нямат и главоболие, защото той там казва, че, нали, първоначално експеримента, нали, това може да... може да се дължи на това, че, нали, прави го за първи път и може би напрежението му се отразило. Все пак си представете, не толкова, нали, това да ти влеят тези бактерии, нали, това е, всеки му се случило, а по-скоро целият свят те гледа, нали, десетки ситуацията години. Е сюрреалистична, откъдето и да я погледнеш, да. Няма как да не ти се отрази. Искам пак обаче дебело да подчертаем, че не става просто да отиша в някаква клиника там частна, която в университетска клиника отиват на сериозни учени и следват този метод, наистина има както... Да. Рандбаут, ако Кири... някой иска да го ресърчне, може да провери за университета. Не, документирано има пейпер. Е пълно с неща. Точно така, не е нещо, което да е просто някой си е казал, това работи, то. Да. Не, най- ако говорим за New Age неща, това е единственото нещо, което се е подложило на такива тестове, нали? Ако тръгнем по тая линия. Добре, значи тези хора, които той обучава, успяват да се справят по същия начин с имунния отговор на бактерията. Даже едва ли не по-добре от него, нали? Да, до някаква. Не, естествено, те анализират техните показатели вътрешни, нали, сърдечен ритъм, различни протеини в кръвта и така нататък и така. От човек на човек има различен отговор, но независимо какви са вътрешните показатели и процеси, нали, никой не стига до това да има симптоми, да има, нали, тези класическите
болешки, така да ги наречеме, които са свързани с този имунен отговор. Какво прави този човек с тях 4 дена? Е това, сега много хора ще си кажат някаква мистерия, има тук някакво вудо има в цялата работа. Какво 4-5 или там 10 дни Вим Хоф учи тия хора? Ми правят дихателни упражнения, излагане на студ и всъщност правят това, което аз правих на нова година. Нали, станах толкова, нали, извънреден, което разбирам хората, защото така реагират, като го чуват за първи път. Когато се озова гол на нова година, да, пред хижата. Те правят също, качат се на тъй начината планина Снежка, която се намира на полско-чешката граница. Или върха се казваше Снежка, без значение. И се качват така, няколко часов поход правят голи. И това им е всъщност поправят на четвъртия ден. Предишните дни, нали, правят дихателно упражнение, излагане на студ и така, в неговия кемп център в Полша. Но това става постепенно на етапи, лека по лека. Колкото може да е постепенно за 4 дни. Да. Естествено, нали, има значение хората, нали, които са взели участие. Нали, това са били млади хора, нали, в добро състояние. Нали, сега ако ще кажем това силно, защото са млади хора, затова успяват да го направят. Нали, едно от следващите неща, които той прави, понеже ставаше въпрос за рекордите, нали, един от рекордите е изкачване на групово изкачване на Килиманджаро. И там всъщност изправят рекорд за групово изкачване на Килиманджаро за. Сега зависимо от това как го смяташ, 28 часа, мисля, че е била групата, нали, която пропускаш, се важен детайл. Да. Как са облечени, докато изкачват Килиманджаро? Да. Те са полуоблечени, но всъщност това, което не. Те са по шорти, реално, по-голямата част. По-голямата част са по шорти. Всички са по шорти, от време на време някой слага някоя друга дрешка. Лигло. Но всъщност по-трудното на това изкачване, нали, без да съм го правил, но мога да си представя, е всъщност не толкова, нали, температурата, колкото надморската височина, защото в нормални условия се изкачва за около 5 дни. Това е обичайното. И всъщност има едни американски изследователи военни, които имат изключително прецизни данни за изкачванията, за височиния престой. Примерно, да речем, когато има някаква група, изпращат в Афганистан, там знаете, че има по-високи планини и те знаят, че от тази група, която изпратят 200 човека, 75% ще са функционални след като нали, отират на тази височина, а другите 25% ще придобият височина на болест, т.е. те няма да са боеспособни. И тези американски учени, нали, това има работата да ги те неща да ги изчисляват и да ги предвиждат и го правят изключително точно статистически. Когато те тръгват да катерят Килиманджаро, тази група, му казват, нали, той, там хората екипа споделят с тези учени, не знам дали той е в пряко контакт с тях, и те казват, нали, не само, че голяма част няма изобщо да могат да го направят, ами вие застрашавате живота на тези хора. Нали, и наистина ги поставяте в опасност за оцеляването им, нали, това не е шега, това не е което просто някой да му потече. Разумно. Което не е просто някой да му потече носа, нали, да, или да, да, да се някаква настинка да има или нещо да се разкиха. Нали? Това е сериозно. И Вим Хоф казва: не, нещата ще се получат. И всъщност тези хора вече изобщо не са същите, нали, тези млади хора, които ви казах от експеримента, от научния експеримент, 20 няколко годишни, 30 годишни, нещо такова. Това са хора възрастни, голяма част от тях са заболявания, са сериозни заболявания. Някъде най-възрастният човек беше 70 и кусир или 80 години. Не, може би не, 70 и кусур със сигурност. Най-възрастният човек, който го изкача, и той включително и той с май някакви заболявания беше и така нататък. Тоест, хората са по-скоро болни, отколкото здрави. Колко време се готвят преди това изкачване? Готвят се половин година. Да, това е важно да се каже. Да, това не са тия с 4-те дена. Не. Да, но те се готвят, смисъл, не се готвят всеки ден с него. Те имат, така се каже, преминали са базовото обучение за метода и си имат един вид домашно. Да. Но нали, историята, която примерно разказва Скот Карни в неговата книга, което не ни, не знам точно заглавието на български как беше, но което не ни убива, ни прави по-силни. Историята, която той разказва там, е, че всъщност той не е бил много постоянен в тази подготовка за нали, това изкачване. Даже не знам дали той прави пълните 6 месеца подготовка за това изкачване. Мисля, че той го прави малко по-кратко, 4 или 5 месеца.
Бати, пич, аз ако трябва да го правя, това ще съм постоянно. Даже ще правя по два пъти всичко, дето ми е написал да правя. Просто за да се застраховам. Да, извинявай. Той е бил страшно мотивиран. Той изключително много иска това да го направи. Просто когато тръгва да практикува метода, вече няма достатъчно време за подготовка. Нали? Не, че той го е пренебрегнал и е започнал късно, просто така става по стечение на обстоятелството, но той просто не иска да изпусне този шанс. И всъщност той е един от първите деца, се качва на върха. Много интересна е историята на Скот Карни. Той започна именно като един скептик. Да. Всъщност той е журналист, една негова близка приятелка почива, самоубива се, докато те са на някакъв ашрам в Индия да медитират. И те примерно престоят там два дни, медитират и тя на третия ден се качва на покрива и се мята. Само извиняй, това беше документалния филм на Вайс, мисля, че... Не, Вайс е с други журналисти. Други журналисти. Вайс е с други журналисти. Той самия няма, в смисъл има някакви кратки такива документални видеа, но той няма филм. Той е писател. Той е писател, този журналист. Скот Карни, има, нали, цялата му книга, има преведена на български, на английски език. Сега ще издаде, даже мисля, че вече издаде втората си книга, още не съм я прочел. Която пак е по темата. И той, втората му книга на 10 дни, за тези, които са по-запалени, имало да проверят, може да не са разбрали, че има такава. Той всъщност е голям скептик, тъй като почива много близка приятелка, и той казва: сега решавам, ще дебънквам всякакви такива хора, които... Фолс гурута. Да. И наистина намира най-различни такива и успява. Нали, доказва, че те са абсолютни измамници. И отива, нали, минава така някой и накрая стига до Вим Хоф. И вика: са тоя поредния, паднал мия, и отива в Полша, на неговия там център за учителен. И казва: нали, Саше, ти си под ножа, ама сега той все пак е, нали, разумен журналист, не може да отхвърля нещо без изобщо да го е пробвал, нали, без изобщо да е видял за какво става въпрос. И пробва първия ден, и вика: е, какво става тук? И всъщност му става изключително голям фен на Вим Хоф, почва да практикува. На изумителното, за примерно в историята, едно от нещата на Скот Карни, че той идва от Лос-Анджелес, което знаем, че е едно доста топло място. И изкачването на връх Снежка, той няма опит със студа. И той също го изкачва, нали, върха Снежка. Това е доста, така се каже, обичайна обучителна процедура на тези, които така по-задълбочават в Вим Хоф метода и работят заедно с Вим Хоф. Нали, това е от нещата, които той обичайно прави с неговите ученици. И той го изкачва, и, нали, когато го изкачва, си дава сметка, че той е направил нещо изключително за себе си в рамките на няколко дни. Не знам дали пак на там четвъртия, петия ден или на кой ден изкачват, но при него също е относително непосредствено, след като той пристига на това обучение. И си дава сметка, че всъщност това е нещо много, много сериозно. И после изкачват, нали, Килиманджаро, и той накрая решава да напише книга. Интересното е, нали, че той не е абсолютен такъв безпрекословен фен на Вим Хоф. Той счита, че някои неща той не прави напълно оптимално. Тоест, че там, когато примерно си изкачвали Килиманджаро, малко е напънал групата, грубо казано, и е дал зор, нали, малко, може би е прекалил на моменти, те дори се скарват точно там под върха и така, но в крайна сметка той си качва с него, много е щастлив, нали, тоест има една така по-диференцирана гледна точка, въпреки че е много за метода, много даден, нали, той изразява и няколко критики, то не конкретно към метода, а към самия човек и начина, по който той подхожда и така нататък. И което идва да покаже всъщност, че първо, който следва Вим Хоф, не е просто някой сляп и, нали, това е моя гуру. Нали, не, е ще култ. Не е култ. Да. Това е много важно. Да, от една страна. От друга страна следва да покаже и нещо друго, че към Вим Хоф метода трябва да се подхожда малко по-широко, скорено, и да се осъзнава, че всеки един човек е различен и може би си имам неговия път как да подходи. Мене, нали, често свързват с хора с мен и ме питат: добре, как да започна сега с Вим Хоф метода? И аз много им казвам: зависи. И това е наистина верният отговор, защото всеки човек е различен, и за което работи за един, няма да работи за друг. Естествено, че, нали, но, как да кажа, има някакъв, така се каже, среден път, и това ще проработи за много хора, но няма да работи за всеки. Внимаваме, защото преди време имаше катастрофа по време на подкаста, и вече като се чуе голяма скорост, и реагираме, защото не се знае. Да, извинявай, че това е много, много жалко е, да, но хората, ето, имат
има желание да се угодят. Не, никой не пострада, доколкото знаем. Да, един чичо си скъса нервите да седи отпред пред един Мерцедес там цяла вечер седе да чака господата полицай. Здравейте. Да, така, разказвай. Да. И това е всъщност, нали, понеже говорихме за историята на Вим Хоф, реално той като след този експеримент в болницата, той се разплаква. Нали, казва, ето, нали, в крайна сметка, аз, нали, когато експериментът доказва, че той може да въздейства на автономна си нервна система и оттам на имунния отговор, той си, нали, той се разплаква и казва, нали, всичко това е имало смисъл и реално, нали, достигна до хората. И реално от този момент нататък той плавно почва да променя своя път и малко така от куриоз започва да преминава в ролята на обучител. И той преминава съзнателно през тези различни роли и сега вече мисля, че може би вече в ролята на бизнесмен. И аз така мисля. Това благодарение според мен на единия му син, който мисля, че много добре му движи Инстаграм и Фейсбук и в сайтове и така нататък, но то не може да си представя Вим Хоф как ще продава и ще прави менеджмент някакъв такъв. Има екип и той е неговия син. Това е екипа му. Да, аз имам два големи въпроса, които евентуално човек, докато ни слуша, би си задал като чува това, което казваш. Първо, въпросът ми е, кое е ключът тук? Дишането или студа? Или комбинацията между двете? Комбинацията от двете категорично. Сега има някакви, не знам дали всъщност това много задълбочено се изследва, но всъщност още науката не може да даде отговора кое до каква степен и точно колко, нали, има ефект за това да предизвика съответното реакция и действие и така нататък. Но аз, познавайки, нали, задълбочавайки се в дишането и в студа и ролята на ума, нали, защото този метод съдържа от три компонента. Мога да кажа, че също има много сходства между тях, но има и разлики. И всъщност основната, така да се каже, разлика, ако мога да кажа, всъщност това е на най-базово, най-принципна гледна точка. При студа ти пасивно възприемаш нещо и търсиш вътрешен отговор, да, подходящия вътрешен отговор. Естествено, нали, ти сега можеш да регулираш студа, нали, да намалиш водата, да е по-студена или по-топла. Тоест, да... студа е стимула. Студа е стимула, но той е външен. Ти пасивно, така си каже, си излагаш на него. Докато дишането, там си, ти си активната страна. Ти активно казваш, нали, ще направя дишането така, ще задържа въздух еди колко си дълго. Тоест ти си там изцяло в проактивно в контролираща роля. И оттам начина, по който ти работиш със стреса, нали, което казах всъщност, че тези всичките неща са метафора на стреса, начина, по който ти работиш със стреса е по-различен. И всъщност съчетанието между пасивното и активното, пасивната и активната работа със стреса, нали, прави и нюанса събират. Не, то не е точно и нюанс, нали, може би не е добра аналогия, но две разделени неща, нали, се събират и вече правят една цялост, където ти вече имаш цялостната аналогия за работа с стреса и вече можеш да го съотнесеш към всяка една житейска ситуация, било то дали е биологичен стрес, т.е. някакви микроби, дали е емоционален стрес, някой те е досъл, дали е физически стрес, примерно натоварване и така нататък. Т.е. реално, нали, една от основните ползи от метод, нали, едното казахме да регулираш вътрешните си процеси, но другата, нали, друга, една от другите централни е това да можеш да работиш със стреса под всяка форма, за всяко нещо. Естествено, нали, всеки стрес има и свои специфики. Нали, аз виждам... Нека само да те спра за секунда, ще поговорим за психологически аспект на нещата, но преди това дай да натиснем на скептичната част. Сигурно ще има хора, които ще кажат, окей, хората, които практикуват този метод, какво са, не се разболявате? Вие сте безсмъртни, не ви закачат вируси, грипове. Ти преди малко влезе в студиото, ние си казахме, ние си казваме здрасти с ръка, защото коронавирус и така нататък, в ситуация сме всички. Естествено, някой би казал, нали, правиш метода на Вим Хоф, би трябвало ти да си защитен, защото си създал контрол върху своя имунитет. Какво би казал на тия хора? Ти има ли шанс да се разболееш някога от нещо?
някои неща. Първо, в природата и в биологията, нали, това имаме един доктор, който по телевизията ни го доста често го повтаря това. Нали, няма неща на 100%. Нали, може да работим винаги с вероятности. Няма абсолютна гаранция. Оттам нататък, дали човек, който практикува Wim Hof метода, се разболява или не се разболява. И тук сега, понеже става въпрос за вируса и може би много хора, които практикуват метода, ще го гледат, трябва да направим разграничаване между заразяване и разболяване. Да. Човек може да се зарази без да се разболее. Нали, той не разболявайки се, нали, той не страда от това нещо, но заразявайки се, той може да зарази други хора. И тук ми се струва, че е важно, нали, хората, които са по-млади, включително много тинейджери има, които ходят по паркове и така нататък. Млади хора, нали, си казват, дори да ме фане, какво толкова, нали, да, няма страшно. Да, да. Тук статистиката, нали, по-скоро ще му дари някаква комета, отколкото да се разболя от коронавирус. Да, хубава, ама ти ако заразиш някой друг. И затова за мен е по-скоро грижата ми това да спазваме някакви правила, а не толкова за мен самия, колкото за околните. И включително аз, представете си, аз, нали, ако приемаме, че нали, не бих се бил разболял, или не съм се разболял, никой не знае, не съм се тествал за антитела, за да мога да кажа. Нали, ако аз съм се разболял и не съм разбрал, нали, да зараза някой от вас. Аз се пошегувах преди време, нали, ако някой реши да ви подаде ръка или нещо, да се сближи много с вас по време на тази пандемия, кажете му, че може би сте заразни, вика, за да може да се отдръпне. Да. И нали, в крайна сметка няма да го излъжете, защото наистина може да се заразни и да не го знаете. Нали, това е абсолютно, това е честна реакция, нали, това не е... Не, това е най-големият проблем с този вирус, точно това, че може да има много носители без да ги знаеме. Защото ако убиваш някакъв вирус хората, то умря, то е ясен, няма да те зарази, докато ние си щъкаме, може да сме си... Да, така, мисълта ми беше по-скоро... Да, ще ти отговоря, просто имаше много компоненти, които искам да уточня. Айде, че дали мога да се разбера, и това важи и за другите вируси, нали, и за другите болести. Не важи само, нали, за сега коронавируса, нали, може би след година няма да го има, или след три. Но, нали, надяваме се живота да продължи по-дълго от това, така че нека мислиме по принцип за нещата. Когато човек се погрижи за имунната система и за всички тези вътрешни процеси и знае да ги управлява и така нататък, вероятността да се разболее е много, много, много по-малка и вероятността после, ако се заболее, да прекара заболяването по-леко, също е много, много по, нали, висока, т.е. да, нали, да не го прекара тежко. Което обаче не значи, че е невъзможно да се разболее, но статистиката много драстично се променя, нека така да го кажем. Чувствително се подобрява имунната система. Чувствително подобрява, нали, това е установено. Но трябва да си има предвид и нещо друго. Има и този психологически момент, че аз правя Wim Hof, съответно съм безсмъртен. Е, това е опасно. Това е една от причината, защо не се препоръчва да се практикуват малки деца. Супер. Защото, нали, една от групите, нали, повече се коментира за това, хора с сърдечни болести, хора с епилепсия, бремени и така нататък, кои са конкретните, нали, групи, за които не се препоръчва. Но рискови групи, да, поради тяхните специфики. Но, нали, другата група е малките деца, защото те, нали, точно това може да си помислят. Но реално всички сме, както се казва, едни малки деца, които просто изглеждаме като възрастни. Да. Просто защото нали, егото е много така съблазняващо и да си кажеш, ей, гледай сега, какво мога, нали? Мога да са 10 минути на студа, 20 минути, 50 минути, 3 часа, нали, в един момент. В смисъл, всяки има някъде граница. Всеки организъм и Wim Hof, между прочим, това видео, де ти казва 61 минути, дето си я водата, мога да ти кажа, че по моя преценка доста беше напрегнал след тези 60. Доста се беше напрегнал, просто не е тренирал редовно. Аз знам, че, нали, Wim Hof може да го, нали, ако си каже, нали, може да излезе и да пее 30 песни след 61 минути, ма трябва да се подготви за конкретния момент. Тоест всичко си зависи от формата, в която си, нали, ти можеш да си най-добрия разбираш на нещо, обаче ако не го практикуваш, нали, не си във форма. Нали, това е абсолютно нормално. И това важи за всичко, за абсолютно всеки, включително и за Wim Hof. И това е другото нещо, е колко стрес ти си подложен в последно време, защото в крайна сметка това, което си говорих малко по-рано и за моята история, всичко е натрупване на различни видове стресори. И макар и да са от различно естество, те се събират.
Значи ти хубаво практикуваш, нали, студения душ, така нататък, ама ти се разболяваш. Допълнително жена ти нещо те дразни, допълнително еди какво си, нали, си ударил кръка някъде и те боли. Примерно и така нататък. Нали, в един момент се натрупват количество стресори и организмът ти вече не може да го, не може да го понесе. И какво става, нали, първото нещо, защото ти е активиран, активирания симпатетичния дял на автономната нервна система, т.е. fight or flight response. И това, което се случва, нали, когато се активират тези хормони, адреналин, адреналин, кортизол и така нататък, потискат имунната система. Това е зависимостта. Затова е едно от нещата, всъщност, които ние трябва да говорим в, в сегашното време, според мен, във връзка с вируса, защото стане въпрос и за това. Е, нали, как да помогнем на имунната система. И един от много добрите начини да помагаме на имунната система е да не създаваме стрес в тялото, защото стресовите хормони потискат имунната система. И, и ние трябва да... Нали... Дай по-конкретно, стрес в тялото, конкретно какво... Всякакъв вид стрес, включително ако не спиш достатъчно, пак е стрес. Кофти храна, недоспиване... Цялата палитра... Притеснения от... за работата. Притеснения, да. Няма, няма значение, няма, нали, но най-важното е гледане на телевизия, където, където хората ти говорят. Но подкасти може. Да, подкасти може, дългата форма действа по различен начин на, на мозъка, отколкото, нали, тези бързо сменящи се. И аз веднъж се срещнах, между прочим, с един... само че сега не мога да ти кажа името на подкаста, на американски подкаст, нали, който е един от така доста, той беше тук в България, доста професионалните така известни подкаст брандове, нали, цели екипи работят там, но те, те са такъв не тип разговор подкасти, а като история, нали, те го кътват много и стават едни такива... те са като разказ, като аудиокнига, не знам как да го, как да го обясня, нали, по-точно. И, и, и там имаше страшно много звуци, сменяне картини, аудиокартини, така така. И му казвам на него, нали, а вие работите страшно много, така, работите с вниманието на, на, на слушателите, и това внимание, нали, тези бързи, кратки прекъсвания, смени на кой казва, каква музика пускате и така нататък, това страшно много работи със знанието. Той вика, важното е да вика като, нали, като да може да привлича вниманието, да, да се харесва за суха. Ама той и шоколада е нещо много вкусно, обаче не се отразява добре на здравето. Тоест, пример, тоест, нали, точно тая дълга форма, нали, която ние имаме тук, нали, обаче тя не е просто дълга форма, тя е с една постоянно течаща линия. Нали, тя не прехвърля, не прескача от едно на друго, на трето, на 15-то, нали, на тоя събеседник, оня събеседник, тая зала, оная зала, тая музика, онази музика. И това по много друг начин се отразява на, на съзнанието и оттам и на целия организъм. Така че ако хората искат да са по-релаксирани, се наслушат повече подкаст. Слушайте, това може да е новия, новия ни слоган. 2200, добър за, за здравето. Добър за здравето и за психиката ти. Добър за психиката. 2200 по-добре. Това и ще тениски, отрежем, тениски. Тениски, да, ще отрежем това парченце тук сега. Току-що, благодаря ти за рекламата, ще го вземем. Да. Добре, дай личния пример. Смисъл, нали, като говорим за това колко често се разболяват хората, практикуващи Wim Hof, ти от доста време вече го практикуваш. Каква ти е, какъв е колко, твой... Колко време практикуваш? Аз не знам. Ами две години, трябва да смятам. Две години някъде, окей, да. Окей, не е малко. Да. Колко пъти се разболял за тези две години? Така най-конкретно ти задам въпрос. Ами, нали, най-конкретно, нали, то, това е, че няма такова... Абсолютно болен съм и абсолютно здрав съм, нали, това не, не, не съществува, но не съм се разболял по начин, по който това да ми пречи на нещо. В смисъл да го усещам, да ми. Нали, да. Нали, ако тук усеща някакво дращане по гърлото, сега разболял ли си или не си се разболял, нали? Не, имаш... Това ми е като естествено състояние. Как се чувствам перманентно. Да, да. Но не мога да кажа, че съм се разболял. В смисъл, нищо, което преди съм наричал болест, не ми се случило тогава. Но понеже, нали, но ти като цяло, защото цяло работиш... спазваш здравословен начин на живот. Не е само Wim Hof метода, ти спортуваш, храниш се, предполагам, разумно във форма си и така нататък. Тоест холистично подхождаш грежа, към здраве. Грижа се за себе си, да. Верно е, но, но да, не съм толкова постоянен, колкото би ми си искало да бъде. Нали? Това е нещо, върху което, нали, ми си иска да работя повече и респективно... Нали, това са обичайните неща от живота, нали? Все нещо ти се случва, което извънредно малко те изкарва извън ритъм и така нататък. И ти обратно се връщаш, нали, в един момент обратно към ритъм, или поне при мен е така.
Така че, нали, не съм толкова фанатичен, но пък го практикувам с голяма отдаденост, вече не само заради мен, защото го споделям и с други хора, и хората, нали, които им предавам това знание, нали, наблюдавам и при тях, че се случва това. Много интересно, някъде между 3 и 6 месец, след като започват да практикуват метода и почват, нали, нещо тук има в гърлото, нали, нещо се появява. То си има си комплекс от причини защо се случва до това, но има някакъв момент, в който доста хора достигат до това да имат някакво малко опакване, докато обратно се регулират. Нали? Дали ще е заради това, че почват да си вярват и почват прекалено много да си напрягат организма, то наистина трябва да знаеш. Нали? Това е като една тренировка. Нали? Ако днеска си вдигал 50 на лежанка, не мога утре да отидеш и да дигнеш 80. Нали? Постепенно, по-малко. Постепенно и то не като вчера си спал 2 часа и си бил на дискотека, нали? Няма. Да. Смисъл, трябва си да е сметка къде си днеска, нали? И като си силиш, нали, мога да скъсаш мускул. Тоест, нали? не ставаш супергерой. Това е много важно да се каже, защото със сигурност сега ще има хора, които ще гледат и си казват, ето това е, когато утре почвам студени душове, като е зимата, излизам на студа за 1 час и просто си разболеят. И като отидат на лекар, лекарът ще каже, пич, защо си погащи зимата пред блока? Ще каже, аз гледах Вим Хоф, чакай, не. Нали? Има стъпки, има метод, има ключове как да не става. Не случайно всичко. Е метод, защото не случайно, не случайно се казва метод. А ти спомена хората, които обучаваш, ти какво си изпълнява твоята дейност, която е, нали, за популяризирана метода, предполагам, че имаш някакви, чувал съм за групи, които водиш. Ами най-различно, включително, как си казва, и пожелание на клиента, но което прави смисъл. Значи аз много държа на това, не да губя времето на хората и да работя с хора, които са мотивирани, които са отдадени, защото, нали, метода нищо няма да направи за теб. Ти можеш да си помогнеш да освоиш и метод и ти да направиш нещо за себе си. Трябва да си проактивен, трябва да си мотивиран и трябва да си любознателен. Оттам нататък, нали, начини по които това помагам, нали, с групи, индивидуални занимания, онлайн включително, дори работи с хора в чужбина. Какво още? Нали, едно от нещата, които последно време така поглеждам и към друг тип хора, които професионално могат да приложат този метод. Много ми е интересно да работя с спортисти, защото вярвам, че това е един от начините, по които най-бързо може, най-видно да стане за други хора, нали, какви са ползите от метода, защото спорт е нещо много ясно, нали, като резултати. Нали, някой колко ще скочи, нали, колко метра ще скочи. Нали, ако скача 1,85 и в един момент може да скочи 1,90 височина, значи може да кажеш, той скача с 5 см повече, нали, 2 месеца след като. Естествено, нали, винаги мога да допуснеш, че може да има други фактори, нали, ти го споменаш това, но, нали, човек може да го отрази. И между прочим, ако човек разгледа от препоръките на хора, които са занимавали с Wim Hof метода на неговия YouTube канал, може би близо 50% от хората са спортисти хора, които прилагат в най-различни спортове. Едното нещо, а другата така доста голяма група са хора с различни заболявания. Нали? Това, което, пак казвам, това, което на мен ми е много близко, хората с алергията, хора с много виждам автоимунни. Да, автоимунните. Това са модерните болестите на те нареченото съвремие. Нали, макар че, нали, както пак стана въпрос за вируса, нали, си казахме, сега вирусите сме им свършили сметката, имаме си ваксини, имаме си лекарства, нали, общо взето те заразните болести сме се справили. Между прочим, това се оплакваха лекари, които се занимават с заразни болести, че заразните болести се подценявали последните години в България и нямаме достатъчно капацитет именно за това да реагираме на тях. Очевидно не само в България, а по целия свят, нали, забележете за какво става въпрос. Но това, което, нали, той е отговор, който не искаме да дадем, е чрез медицинската система. Нали, не мислиме за това как ние със собствения си имунитет и включително и тези. Много, почти никой не говори от квалифицираните хора за това какво може да направим да подобрим имунитет си. Дори има едно такова разбиране, тъй като има тъй наречена цитокинова буря, нали, която причинява смъртта в коронавируса. И има такова разбиране, че ако подсилиме прекалено много имунната система, тя може да предизвика цитокинова буря и това да ни убие, което
Вероятно има, нали, без да съм медицинско лице. Какво значи, значи цитокинова буря? не съм наясно. Да, ами, защото много често се повтаряше. Това е имунна реакция, която всъщност е свръх реакция на имунната система, която агресира различни органи в тялото и, така се каже, сама имунната система те убива, нали, да причинява дисфункция на различни органи. Убива живи клетки на белия дроб, това, което се случва. Смисъл, ама но... вече цитокиновата буря не само към белия дроб, да, се насочва, а и към други органи може да се насочи и се насочва към голям брой вътрешни органи и, така се каже, имунната система те убива, нали, което е свръх реакция на имунната система. Това звучи като нещо толкова рядко и странно да се случи. Всъщност това е основната причина за смъртност при коронавирус, всъщност. Реално, доколкото знам, това е основната причина. Ами да, да, една от основните причини. Да. Без да съм изключително много в детали, но знам, че това е, нали, централен казус при заболяването от коронавирус. Те наречената цитокинова буря, всъщност, която, нали, но тук се казва, нали, свръх реакция на имунната система, но една добре работеща имунна система, нали, това е и до правилното насочване на действието на имунната система. Нали, тук не е въпрос колко силно реагираш, а дали реагираш срещу правилните, нали, така се каже, клетки. Да. Дали имунната система атакува вируса или почва да атакува някакви други неща, нали, които няма нужда да ти атакува. И в крайна сметка автоимунните заболявания са точно това. Нали, да. Така. Нали, имунната система атакува органи и неща, които не би следвало да атакува. И след като... И мен това ми дава една такава увереност вътрешно и разбиране. И между прочим, ако някой учен в БАН или някъде друга да гледа този подкаст и би бил склонен да експериментира, или някой лекар би бил склонен да експериментира с корона, има тази възможност също така да експериментира с коронавирус, нали, аз бих бил склонен да му съдействам за това нещо. Да бъдеш инжектиран и да видиш дали имунната система ще даде някаква реакция. Има и друг начин. Има тъй наречения подход екс-виво. Тоест да ми бъде взета кръв и тя да бъде срещната с коронавируса и да бъде проведена реакцията. Между прочим, това го предложи и Вим Хоф, да бъде направено, да бъде взета кръв точно от тези експерименти, които са правени, и да бъде направени този... Защото още тогава всъщност е направен екс-виво експеримент, не само ин-виво, а и екс-виво. И той го предложи това, но не е бил твърде систематичен и... Не съм много сигурен дали това някъде ще чуто и ще бъде отразено и още повече в цялата... Ще се случи на някакъв друг етап вече. Може да се случи, да, след 2-3 години най-вероятно, да, или нещо друго, някой да се сети, бе, чакай да го видим и това, дали нямаше да свърши работа и така нататък. Но тъй като е показано, че работи за доста, нали, има хора, които най-различни автоимуни заболявания дават добри сведения. Може би не, че ги излекува напълно, но че изключително облекчава тяхните симптоми, ограничава хапчетата, които трябва да пият. Дай само пример за няколко автоимунни заболявания, защото това е общ термин и хората не са много запознати. Какво горе-долу? Няколко варианта за автоимунно заболяване. Ами сега, кое беше най... Артрит, мисля. Артрит е най-разпространеното, точно така. Артрит е най-разпространеното. Има един такъв ковач, много интересен, който е болен, бил болен с артрит и всъщност се излекува с Вим Хоф метода и продължава да си практикува професията, може да се види в видео на страничката на YouTube канала на Вим Хоф. Да, има и други сега. Lyme's disease, мисля, че... Лаймска болест. Да. Лупус също. Лупус, няколко са, нали? Да. Аз, да... Предполагам, че който ги интересува, нали, това нещо, има някаква такова, да, се отнася до него, го знае. Сега, тук пак искам да кажа, нали, да не, пак за да не отидем в някаква крайност и някой да си помисли, че иска да довърши нещо, и това не е панацея. Не е хомеопатия, хора. Не е хомеопатия. Ние не харесваме хомеопатия, аз поне, но не е хомеопатия. Смисъл, не мисля, е, че да, има каквото и да общо с хомеопатията. Да. Хубаво да се каже. Защото има хора, които не разделят много нещата и си мислят, че когато се появи нещо, което дава ефект върху едни неща, то ще даде ефект върху всички неща. Има и луди хора, които казват, медицината е зло и не трябва медицината да бъде по никакъв начин следвана, защото това е пътя на дявола и така нататък. И ние, нали, нямаме против, има хора, които ни гледат с всякакви разбирания, но е хубаво да се каже.
това не лекува всичко. Ако имате сериозни заболявания и състояния, които изискват систематично лечение и така нататък, най-вероятно метода на Wim Hof няма да е това, което ще промени живота ви. По-скоро то ще ви помогне по-лесно да се справите с неща, но леченията в класическата медицина не са нещо, което ти отхвърляш или Wim Hof, нали? Аз това, което искам да кажа, човек трябва да прави голяма разлика между акутни състояния и хронични състояния. Да. И те наречените болести на съвремето, нали, което биха били част от тях автоимунните заболявания, това са хронични заболявания и тук в интерес на истината, нали, що се стига до това изобщо да се коментира това Wim Hof дали помага или не, защото традиционната медицина трудно се справя, нали, и трябва да излъфваш куп хапчета, които сега знаем хапчетата, да, че имат странични ефекти и така нататък. Сега да, да си казваме нещата както са. Нали, едно е хронично състояние, друго е щупих си ръката. Нали? Да. И, нали, в смисъл, може да ти помогне Wim Hof в някакъв смисъл, нали, но трябва да е ясно, че за определени състояния, нали, които са нали, акутни, които са моментни и така нататък, нали, традиционната медицина може да е полезна по най-различни начин. Включително, ако си се разболял от коронавирус, нали, не е точно момента да започнеш да практикуваш Wim Hof метода. Да. Wim Hof метода е нещо, което да започнеш преди да започнеш да практикуваш, макар че тук правя една скоба, искам да кажа, вашето предаване може да гледа някои заболели вече от напълна възможност. Или някои приятели, близки, познати на някой, който е болен. Бих се радвал да помогна на всеки един разболял се от вируса. Нали, не по конвенционалния и стандартен начин, нали, за Wim Hof метода, защото, нали, когато човек е болен, трябва да си даваме сметка, че Wim Hof метода е също работа с стрес. И когато, нали, някой се е разболял, т.е. има значителен стрес в организма, не е най-доброто решение да му добавяш допълнителен стрес. Може да стане по-лошо. Да, може да се влоши състоянието и не е добрият момент да се започва с Wim Hof метода, точно когато си болен от нещо друго. Не говорим за коронавируса. То е също, както наскоро четох в един сайт, някой беше казал, сега ли е момента, докато сме под карантина, да отслабваме и да започнем рязко да се храним здравословно. Не е сега момента. Особено ако си. Не е момента да къпнеш калориите в момента, защото по този начин имунитета ще падне най-вероятно. Ами аз бих имал малко нюансиран отговор. Да. Бих казал постепенно. Окей, да, съгласен. Да, няма рязко стрес. Да няма рязък стрес. И тук хората, нали, казват, о, нали, тренирай ти и какво си. Не. Трябва да се тренира. В смисъл, тялото трябва, нали, един от основните механизми на въздействие на Wim Hof, нали, което в последствие разбира, че то така работи изобщо човешкото тяло и, нали, не конкретно те три части от Wim Hof метода, е адаптацията. И тялото се чувства добре, когато ти му даш повод да се адаптира. Тоест промяна в състоянието. Въпросът е, нали, да не го фърляш в някакви огромни диапазони на адаптация, нали, кажеш 110 минути в ледена вода. Не, определено не. Нали, но нещо малко, т.е. нали, изобщо някой да спре сега с студените душове, защото може да се... Не, напротив, нали, ако някой вече си практикува студени душове, да продължи да ги практикува. Просто ако иска да увеличава, да го прави плавно. Има го и то психологическия момент. Нали, точно, нали, едно от нещата, които предизвика стрес, страх. Нали, то е... Yeah. Психологически момент. И ти сега кажеш, о, сега ако изям тази краставица, дали, това как ще ми повлияе на коронавирус. Ако почнеш да ги мислиш за всичките тези неща, вкараш си изключително много стрес и това ще разболее 10 пъти повече, отколкото каквото и да смениш и да направиш. Но само да завърши това, което исках да кажа. Ако някой се разболял, бих се радвал да мога да му помогна с дихателни практики, нали, страни от Wim Hof метода, използвайки това познание и от Wim Hof методи и дихателни практики, така че ще има мои контакти в това. Да. Нека да се свържи с мене, дали ще един, дали ще 50 или, нали, колкото, нали, да не стават повече, без значение. Нали, ако са повече, естествено, ще направим нещо общо, но ще се радвам да помогна на всеки, който има някакви такива заболявания, по начин, който се стрема максимално отговорно да препоръчам някакви неща, които няма да навредят. В крайна сметка, нали, говорим за дихателни практики. Нали. Няма какво да се... Да. Пак, нали, трябва да... Нали, винаги то, всичко нещо. В ред на мисли, между другото, беше излезло едно видео на... доколкото знаме, със сигурност прави някакви влогове, англичанин, който е намирал нещо на 70 години.
и прави влог от болница в Япония, в която се лекува от коронавирус. Беше с жена си. Обясняваше целия, те са били на някакъв круиз, там са се разболели, обясняваше 30 минути, обясняваше за целия път на това заболяване, какво се е случило с него. И той обяснява всъщност, че в един момент, а той пак ти казвам на 70 години човек, че в един момент, нали, са му казали, нали, много е зле положението и се е стигнало от това, че трябва да го вкарат на респиратор. И той го е чул това нещо и казва, нали, аз знам, че на респиратор много малък процент от хората, нали, оцеляват от респираторите и какво да правя. И си спомнил, че той е правил някакви дихателни практики, не знам точно какви ще излъжа, и е започнал с дихателни практики. Вика, дали това беше, дали това ме спаси или аз си го въведох, но почвам да прави дихателни практики като last resort преди да отида на респиратор. Той твърди, че това му е помогнало. Нали, не твърди 100 на 100%, но това е направил той. Защото е бил вече с много ниски нива на сатурация. Сатурация, да, точно ниски нива на сатурация, и това му е дигнало сатурацията, затова не са го сложили на респиратор. Доста интересно. Да, това е клип, който може би ще трябва да го оставим, трябва да го изнамеря, да го оставим, за да се види тази история, защото е от първо лице история за коронавирус. Със сигурност. Това беше много дава, преди два месеца излезе. Да. Нека да вметна тук, защото ти казах точно за сатурацията, за да обясня една причините, защо ми се струва, че това е полезно и защо може да има добър ефект върху хората, които биха го правили. Понижена сатурация има точно в случаите също, когато, нали, човек се кача на високо. И всъщност Wim Hof метода доказано е помагал на хора, които, нали, както казах, изкачването на Килиманджаро, но друг известен рекорд, нали, на Wim Hof е изкачване на Еверест до някъде около 7000 метра, мисля, или 7600. Отново по шорти. Отново по шорти. Което скандално, аз не мога да си го представя. Еверест. Да. Да го кажем още един път. Еверест по шорти. Да. Ама идеята е, че той не е стигнал до върха и много го е яд, защото нещо си е крака му нещо. Да, да. Кер стигнал е на 7000 метра. В смисъл... Да. По шорти. Да, но всъщност, нали, точно това е момента, нали, аклиматизацията. Повечето хора имат нужда от аклиматизация, но благодарение на дихателна техника той успява да повиши сатурацията си. Това, което е интересно, че те се будят и през нощта с таймер, се будат, за да правят дихателните упражнения дори през нощта като спът, за да не пада прекалено ниско сатурацията на кислород. И всъщност, нали, едно от нещата, които едно дихателно упражнение може да даде, точно работата с стреса, защото в крайна сметка болестта е някакъв доста сериозен стрес за организма, нали, това е едното нещо, а другото, което, нали, подобряване на сатурацията. И точно това е да човек да помогне на хора, които наистина имат проблем, затова тяхното положение не се влуши, защото, нали, човек, ако е, нали, стигна до това да трябва да го интубират, нали, там с дихателна техника или с интубиране или с каквото и да е, знаем, че там изходите е много, по-голямата част от тях са много неприятни, но това е идеята да превантивно, нали, очевидно има някакъв проблем, да видим дали може да помогне. Имаше между прочим, може да се разтърсят хората, които се интересуват, включително май в Дневник го публикуваха, един английски лекар, който даваше точно дихателна практика, която са ги обучавали там в някаква британска институция, каква е дихателна практика да се прави конкретно при коронавирус. Имаше и някакво съчетание с изкашляне, задържане на въздуха и така нататък. Тоест, нали, казвам ви, английски лекар, който не е просто сам си го решил, а там има такъв вид обучение, през което се преминали, са им казали, правете тази дихателна практика, нали, конкретно за коронавирус. Като се замислим, дихателните практики са нещо, което от хиляди години съществува. Всеки в бойните изкуства е толкова вплетено дихателните практики. Прана, йога и така нататък. Йогите. Чи. Да, навсякъде е реално всичко, много спортове, дори това като ти кажа да издишаш на усилието във фитнеса, примерно също е някакъв тип дихателна практика. Изключително, да. Колко е важно, защото, нали, сега, айде говорим с Уим Хоф, да избягаме от това, а отидем в... Колко е важно човек да има каквато и да е някаква дихателна практика да упражнява нещо? Колко е важно това според тебе? Защото все пак твоята платформа се казва, имаш и тази платформа Art of Breathing, което, нали, ме кара да ти задам този въпрос. Нали. Предполагам, че не е само за Wim Hof дишане, а и за всеки други практики. Да. Ами аз като, нали, имам и един TED Talk за дишането и там, нали, обяснявам колко важно се диша и, нали, някой може да каже... Какво обясняваш? Аз, нали, си дишам. Какво ми обясняваш? Нали, аз си знам. Въпрос е, нали, т.е. дори да не знам, нали, аз си го правя. Нали, но, нали, това е същия въпрос е, нали, защо се интересуваме толкова много от хранене? Мисля, нали, калории. Нали, ядем, да, калории, оцеляваме, живи сме, значи всичко е наред. Какво са, дали ще имам краставица, домати или теле?
го ям, нали, жив съм, какво е, окей съм. Нали, нямаме това разбиране, че всъщност 50% от енергията ни идва от, нали, то е биохимия, 50% от енергията ни идва от това, което изяждаме, и 50% от кислорода. Няма как да се осъществи вътрешен горивен процес на клетката, ако не стигне до кислород. Нали, нека някой да пробва да живее само на телешко, без да диша. Няма да се получи особено добре. Нали, това е един, и това е един постоянен процес. Но, как да кажа, задълбочения отговор защо дишането има значение, е защото дишането е един от малкото процеси, най-може би съществен и очевидния, постоянен процес в тялото, който може да бъде управляван и подсъзнателно, и съзнателно. Истината е, че, нали, огромна част от ежедневието, включително и аз и всеки друг, който дори практикува много упорито дихателни практики или йога, или каквото и да е там друго, нали, той е несъзнателен за дишането си. Само в малка част от времето е съзнателен за дишането си. Но именно възможността в една дейност човешка да се съчетае съзнателното и несъзнателното, е именно тази врата, този прозорец между съзнанието, където мозъка си може да се свържи с тялото. Нали? Т.е. съзнателното се свържи с автономната нервна система. И да кажеш, аз сега ще реша да задържа въздуха си и да не дишам. Или аз сега ще ускоря дишането. Или аз ще забавя дишането. Или аз ще дишам с повече с диафрагмата. Ще дишам еди как си. Или понякога ще дишам през носа, ще дишам ускорено, ще дишам бързо, ще вдишам бързо. Изключително много модалности. Когато почваш да комбинираш модалности, нали, сигурно някакво невероятно число ще излезе. Нали, какви възможности имаш да дишаш. Тоест, може да дишиш по изключително много начин и да, нали, безброя на теоретично, нали, съществуващите дихателни практики, вероятно е колкото броя на звездите в Вселената. Нали, не знам. Или хипотетизирам, но искам да кажа, че това е изключително богато многообразие от неща, които ти можеш да правиш с дишането си. Нали, като модалност, като вид дишане, и вече като дихателна практика. Тоест, това е някакво съчетание от модалност. Сега дишам, нали, примерно, Wim Hof метода. Насърчавам, между прочим, ако използвам сега момента, не знам дали си предвидели нещо такова в разговори, но насърчавам всеки един, който чува сега за Wim Hof метода, не само да слуша какво ние си говориме тук, а да опита. Uh-huh. Защото, нали, познанието е много ограничено. Колкото и аз да споделям, или който да е друг да споделя неговия опит и неговото познание, това е бледа сянка в сравнение с това човек да го усети по себе си и да го опознае по себе си. Така че насърчавам да видите каква е дихателната практика. Но ето, примерно, ако някой иска да изпробва вкъщи, или ако вие искате сега, нали, това, което... Правим всичко, да. Готови ли сте? Искате ли? Искаме. Добре. Казваш, какво правим само. Ти само като чуваш. Ще се изправя, да. Добре. Ами, хайде да го опитаме сега. Нали... Фил, ти ще го правиш с нас? Да не се задушиш, че някой сме на камери. Добре. Да. Добре, сега ще си включа. Ще ни кажеш, какво правим само, че... Да, включвам си само таймърчето, за да мога да следя време. За пръв път правим демонстрация в ефир. Веднъж демонстрирахме изчезването на една бутилка ракия, ако си спомняш, в ефир. Факт, ама не се гордеем с това. Това си беше демонстрация. Просто. Трябва и ням, трябва и другото се демонстрира. Най-различни неща. Така, сега, значи описам какво първо ви казвам, какво е, после ще го направим, после ще го водим. Така, дихателната практика се състои, описаме в нея най-стандартен и семпъл вариант и вид. Дихателната практика се състои от 30 вдишвания и издишвания, което аз ще вода, нали, за да има някаква примерно разбиране, след което се издишва въздуха и се задържа издишан въздуха за продължителен период от време. Това, което всеки един, ако вие двамата не сте пробвали тази дихателна практика преди, нали, позволете си да си изненадате колко дълго може да задържите въздуха. Нали? Нямайте... Въздуха не се задържа, след като го издишаме, да, оставаме на празно... Да, да. На издишан въздух, да, без да го насилваме. Нали? Целият въздух ли издишваме? Издишаме целият въздух, но просто отпускаме, нали? Без
Да. Това е действие. Нали? Нормално трябва да е. Просто издишаме както си издишаме като цяло. Okay. Издишаме и задържаме въздух. И си позволете да нямате очаквания колко време ще задържите въздуха. Просто наблюдавайте какво се случва с вас. Може да останете изненадани или пък не. Нали? Или пък си кажете, аз съм много по-велик от това. Само ще ти кажа, че Фил не го лови марихуана по принципи и други неща, затова най-вероятно той ще издържи много. Най-вероятно и въздух не му трябва. Той е супер. Той ще е супер герой там, по принцип. Да. Той може и защо никога да не е дишал. Нали? той диша само ако има полза за подкаста. Ако е добро за подкаста, диша. Но в момента не диша, защото ще хаби нашия въздух и затова не диша. Затова не диша. През цялото как сме почнали. Той също никога не диша, докато... Глупост, сигурно. Да, давай, казвай. Да. Издишате въздуха, задържате въздуха и след което, след като стигнете, така се каже, нуждата да вдишате отново, така осезаема нужда, без да стигаме до крайности, като сетите така силния порив да вдишате, вдишвате и задържате въздуха в главата и го притискате. И това и задържате така на вдишан въздух 15 на секунди. Това е един цикъл, грубо казвам. Колко време отнема горе да от това нещо? Ами според това колко бързо правиш 30-те, ориентировъчно 30-те вдишания и издишания и колко време задържаш? Около минута. Не, вдишванията и издишванията не се правят твърде бързо. Аз ще ви покажа темпото да ви ориентирам приблизително. Окей, да го пробваме. Като то е сино индивидуално и така нататък, отнема 4 минути да речеме общо. И искам да насърча, нали, хората, които ни гледат в момента. Те си гледат, нали, седнали. Пробайте си го с нас. Пробайте го. Право го пробайте с нас. И после никога повече няма да гледа това. Не, шегува се, разбира се, всичко ще е наред. Да, няма някой, който да е пострадал от това. Може би това е важното уточнение да се даде. Нали, пак казвам, който. А, да, да направя все пак този дисклеймър. Бременните да не го правят. Хора с епилепсия да не го правят. Хора с сериозни сърдечни проблеми, които, нали, са имали удар и така нататък, също да не го правят. Okay. Нали? Добре. Все пак, това уточнение, всички останали няма никакъв проблем. И малките деца. Да го направят. Но и малките деца могат така веднъж да го направят и после чакат няколко години. Добре. Да не се зарибяват. Добре, гайдвай ни. Добре. Ами, това, което мога да направите, да седнете удобно в стола. Да си затворите. Да, изправени, но все пак да ви е комфортно. Да. Идеята да сте отпуснати, може да си затворите очите, за да релаксирате, отпуснете си ръцете, просто се почистите добре в кожата си там, където сте. И когато... Да. И това, което се опитите да направите, е да вдишвате от корема гърдите и да изпълвате целите гърди. И издишате отпуснато. Тоест, дишането е нещо такова, може да ме чуете. Вдишвам... Който иска може да диша през носа, не е нужно през устата, аз го правя нарочно през устата, за да може да усетите и да ме чуете и почвате. Използвате целия капацитет на белите дробове. Wim Hof казва full in and let it go. Full in and let it go. И корем, гърди, догоре и пускате. Опитайте се да минимизирате движението на тялото и да движите само гръдния кош и корема. Искаме да ангажираме само дихателните мускули и да отпуснем всички други. Постепенно може да се получават усещания в тялото ви, да усетите изтръпване в крайниците, в ръцете и в краката, да усетите замайване. Всичко това е нормално и естествено състояние. Преминете през него. В момента зареждате тялото си с кислород и алкализирате тялото и клетките. Тялото ви започва да съхранява този кислород и да го съдържа във вашата тъкан. Догоре.
Още 10. Релаксирайте. Като вълните в морето. Пет. Продължавайте. 4. 3. 2. И вдишите дълбоко догоре. И пуснете релаксивно въздуха. Затворете очи и се релаксирайте в тялото. И наблюдавайте. Останете в пълен покой. Не мърдайте нищо във вашето тяло. Просто наблюдавайте. Ако някъде усетите напрежение, просто го отпуснете. Вие сте заредили тялото си с кислород и нямате нужда да дишате. Наблюдавайте промените, които се случват в тялото ви. Опитайте се, ако усетите някакво желание за движение, да не го правите. Просто бъдете напълно подвижни. 45 секунди, който усети нужда да диша, може да поеме силно въздух и да го задържи. Но вие може да останете още дълго време без да дишате. Най секунди са достатъчни. Минута и 10 секунди вече задържате въздуха. И хубаво притисни въздуха в главата. Wim Hof каза like you have to do good shit. Още 5, 4, 3, 2, 1 и може да изпуснеш. Дека мога да кажа нещо. Може ли да говорим? Какво става? Най-интересното нещо е, че... Аз се чувствам много добре. Усещаш ли... Какво усещаш? Промяна? Можеш ли да направиш? Отпуснато ми е. Отпуснато ти е, да. Да, това е което усещам. Аз по-скоро хедръщ такъв смисъл, който е в главата повече. Смисъл бъс някакъв, не знам как да се скрик може. Да, някакъв бъс е. Да, по-скоро изтръпване му е тук в тези част. Най-интересното, че човек, който го прави, метода най-малко издържа. Нали? Това е много интересно. Аз имам наблюдение. Аз не забелязвах кой колко издържа, даже не си давах сметка много, че да, то така засичаме неща, но предполагам, че нормален е резултат. Това е което трябва абсолютно, да се получи. Абсолютно колко обичайно... Колко време не дишахме горе-долу? Ами, аз всъщност не погледнах съвсем, но беше близко минута и половина, което за абсолютно неопитен е супер. Нали, има дихателни практики в интернет, които може... Между прочим на сайта на Wim Hof наскоро преди 10 дни публикува едно видео, едно водено дихателна практика за абсолютно начинащи. Там първото задържане е 3 секунди, ако не греша. Но тук искам да кажа на хората, които сега за първи път чуват и казват, ей, сега колко време ще се държа въздуха. Нали, тук целта е в западния свят, но сме се научили в това да измерваме нещата по външното им изражение, а не по вътрешното им изражение. А Wim Hof практиката е практика за вътрешна трансформация. Външна трансформация също, но тя следва вътрешната трансформация. Тоест, тук по-важно е точно това, което да те попитам аз ти как се чувстваш, как се е променило състоянието ти и от човек на човек състоянието по време на дишането, по време на задържането, по време след като си задържал въздуха, нали, след като си направил някакво цикъл и така нататък, е различно, от ден на ден се различава,
ти казваш, че практикуваш от известно време метода, нали, сега в момента не задържаш. Това може да се дължи на различни причини, на стрес, на недоспиване, може да се дължи на техниката, която в момента си нарушил, може да се дължи на това, че в момента не ти е трудно да се концентрираш, нещо си мислиш за какво ще ме попиташ след това, примерно. И така, нали, много, много, защото е важно точно това, което се случва, съзнанието да се отпусне, това, което ти кажеш. Аз не гледах какво се случва. Да, точно това се търси. Търси се вътрешния фокус. Ти да насочиш фокуса навътре към тялото. Притисних се само в един момент, в който докато раздишвахме в началото, сърцето ми се разтупа много, много ударно в момента, в който изпуснахме последния път и първите около 15 секунди сърцето ми праща така туп. И аз си казвам, боже, сега ще получа удар в ефир, което ще е велико просто, нали, за рейтинга на нашото шоу, защото аз знам, че ще ме спасите, вие сте тук, нали, но ще да е невероятно, но това е единственото, може би, повече като някаква странно усещане, което имах. Да. Разтупването на сърцето, нали, стръпнаха тук в главата някакви неща, но аз като човек, който употребява някои интересни субстанции през годините, чак толкова това не ме притеснява, но сърцето, виж, това беше ударно, се разтупа сърцето ми. След това се успокои. А можеш ли да бъдеш сигурен, че се е разтупало, или просто ти си дал сметка как е тупало преди? Може и това да е. Може и това да е абсолютно. Той като каза, между другото, усетете, аз това го усетих, като каза, усетете тялото си и тогава усещаш какво се случва с сърцето. Почти съм сигурен, че ми се разтупа, честно казвам. Не казвам, че не се е разтупало. Да. Не казвам, че не е разтупало, но искам да кажа, че го има и този елемент, че насочвайки фокуса вътрешно. И това, между прочим, е много добро упражнение. Нали? Всеки един човек може да си усети сърцето и да си усети сърдечния ритъм. Нали, ако си положи съответното усилие и, нали, съответното предразположение на духа, но понякога това е трудно. Включително и на мене ми е било трудно, нали, да си усета сърдечния ритъм. И това, как да кажа, това е показател също за нивото на внимание, нали, до каква степен може да насочим вниманието ни вътре към тялото, или съответно, ако не можем да усетим сърдечния си ритъм, то не е, че го няма, а просто защото ние не можем да насочим вниманието там. Да. Точно това е. И ти просто си успял да насочиш вниманието ти там. А тези практики, извинявай, тези практики реално... Трябва ли човек да плати нещо, за да, смисъл, да влезеш в някой сайт? Ще ти кажа защо те питам. Да. Защото преди известно време имаше много сериозна кампания за нещо, което се нарича трансцендентална медитация. Любимия ни Дейвид Линч беше едно от основните режисьора. Дейвид Линч е едно от основните лица, свързано с един махариши, който говореше за медитация, и това имаха специални думи, които им се дава, и така нататък. И много известни рационални хора излязоха и казаха, това е супер, това е нещо, което ми помогна, особено като човек, който е в стресови професии, в киното и така нататък. И ти казваш, супер, нали, биеш един Google, излиза ти един сайт и те молят за едни $12,000, с които ти ще получиш своята златна думичка, която ще промени живота ти. Не сравнявам нещата. Мисълта ми е, окей, ние говорим метода на Wim Hof и така нататък. Трябва ли сега хората да отидат някъде да дадат едни пари, за да разберат колко секунди да дишат, как и така нататък? Ами, и дай не. Смисъл такъв, нали, зависи. Това е като всяко едно друго познание. Смисъл, нищо не прави разлик. Каква цена е управлявана за какво познание, вече съвсем отделна тема. Включително и, нали, в YouTube или в Google или където искате, нали, естествено има огромно количество безплатна информация за всякакви неща, включително и за това. Сега въпросът е, както знаете, в интернет, нали, какво ще е качеството ни информацията, доколко ще е верно това, което. Защото доста ютубъри съм видял, международни, за да не конкретизирам, които казват неща, които очевидно не са, в смисъл, аз знам, че не са така, и тук даже не става въпрос за някакви нюанси, детайли или за някакви малки аспекти, включително и за някакви по-централни елементи на дихателната практика или на нещо друго. Но естествено, колкото повече човек отнася познанието към някой, който се задълбочил, познава и така нататък, толкова, нали, по-може да разчита, че това е верно, нали, от една страна, от друга страна, нали, ще му свърши работа. И примерно книги, да речеме. Ето примерно един начин, по който човек може да се запознае. Книги. Както казах, има три книги. Сега излезва четвъртата. Не съм е чел и не знам доколко се отнася до Wim Hof метода. Може би не до толкова голяма степен. Wim Hof страницата и в онлайн, в сторовете има приложение на Wim Hof за метода, нали, който е безплатен, който
човек може да се насочи към нали, базовите основи на метода. Да. Отделно от това вече има курсове на сайта на Wim Hof, които според мен са повече от разумно оценени. С оглед на това, нали, каква е цената, ама каква е полза? Имаш една така мисъл, нали, човек знае в днешно време цената на всичко, но не е стойността на нещата. Така че нещо, което може да ти трансформира живота и така нататък, от 100 колко там 80 евро ли беше, започваха курсовете и така нататък. Мисълта ми е, че има достатъчно безплатна информация, човек да навлезе и да се запознае с това. Има безплатна. Аз наистина съветвам хората да проучат и да видят, да започнат от нещо безплатно, ако усетят, че е тяхното, нали, да задълбочат и така нататък. Както всичко, но дали ще е йога, дали ще е каквото и да е друго, нали, си има не случайно треньори или инструктори и така нататък във всяко едно начинание и е напълно нормално, нали, другото, което е, нали, когато човек тръгва да опита нещо от малко, нали, да до някъде да му се получава, до някъде да не му се получава. Нека не си прави заключение за пълния потенциал на някакъв метод или на нещо, по, нали, три опита и три прочитания на три статии. Нали, няма как да усетиш пълния потенциал за нещо. Аз затова, нали, примерно курсовете, които правих, винаги казвах, започваме с 4 седмици. В смисъл, който иска да се занимава с мене, трябва да се ангажира за 4 седмици поне с мене. Нали, не да дойдеш веднъж и да кажеш, видях, аз нещо, може би не е моето и така нататък. Ела 4 седмици и за 4 седмици с мене работа вече може да усетиш. Хората сигурно биха се зачудили откъде ти имаш твоята тапия, така да се каже. Откъде ти черпиш опит за метода? Учил си с Wim Hof или си бил на някакви семинари за дишането? Откъде идва твоя ноу-хау за това нещо? Значи ноу-хау ми идва от абсолютно широк набор от източници, както от самия Wim Hof. Тоест ти си бил с него? Не, с него не съм бил. Не съм бил, но той има изключително голям брой от споделяния на много места. Но тук говорим за десетки часове на информация. Да. Нали, която. Нека кажа първото и най-важното, всъщност според мен личен опит. Нали? Защото ти, за да можеш да чуеш тази информация, ти трябва да си способен да интерпретираш. Да. Аз и затова и, нали, исках да накарам вие да опитате дишането и съответно вашите зрители и слушатели да опитат дишането, защото всичките тези думи трябва да бъдат пречупени през личното преживяване. Защото те без личното преживяване, без личната интерпретация, те плават в пространството. И те са просто някакви думи. Нали, някакво съдържание, което не може да бъде съотнесено към личното преживяване. Нали, сега... Аз лично не съм, нали, консумирал някакви тежки наркотици и така нататък, но мога да допусна, че ако някой тръгне ти обяснява какво е като да, примерно, си взимал LSD. И доколкото ти обясня. Какво ще го обясни, нали, някакси, нали, или да... Въпреки, че имахме един гост, да? Никола, който много добре го обясни за нас. Аз съм пробвал LSD никога и много добре го обясни, поне така картинно. Но той е музикант и поет, така че друго е. Аз съм сигурен, че думите могат да обяснят много и ако някой наистина се е подготвил и задълбочил, наистина вероятно може да намери много сполучливи думи да обясни някакви неща и така нататък, но според мен нищо не се равнява на това да го усетиш 100%. Сам. Нищо не се равнява и това не прави изключение. Източната методология е точно обратно. Какво значи точно обратно, но е доста различно от западната. Тя е през личното преживяване. Да. Аз първи път, като отидах на йога, много дълго време се чуих къде да започне, какво да започне, отидах при една инструкторка, която ми беше препоръчена и реших, че като не мога да си харесам никоя група и никъде да отида, ще отида, нали, на личен инструктор. И отидах на личен инструктор и тя каза, това ще го правиш така и ще виж какво се случва. И ще го усетиш по себе си. Нали? И аз бях отворен за това, да го усета по себе си, както йогата, така и Wim Hof метода, нали? И други неща. Нали? Други практики, и други дихателни упражнения или каквото и да е друго съм правил. Защото част от познанието, включително и съм се занимавал с една пак методология, казва се Art of Hosting, методология за разговори, за водене на разговори в групи. И там беше пак по същия начин. Нали? Сега ще го направим, а после ще ви обясним какво всъщност сме направили. Да, какво се случи и така нататък. Така че
Аз мисля, че колкото и на Wim Hof метода да е доказан, нали, проверен, имате научни изследвания, ние коментирахме някакъв много малък процент от това, което е научно изследвано и така нататък. Има го в нета. Всичките тези неща, нали, колкото и човек, нали, да си каже, сега ще го пречупи. Рационално, да ги рационално интелектуално, нали, даже бихме казали, нали, да ги пречупи. Нали, това е само част от познанието. Той е супер, нека го направят, това е важно и така нататък, но това е половината част. Нали, даже би казал по-малко половината. Нали, по-голямата част е личното преживяване, личното изживяване. Така че, нали, ти ме питаш колко време практикуваш, нали, метода, две години. Две години обаче аз, нали, много интензивно съм го практикувал в това цялото време. И то по най-разнообразни начини. Каране на колело, необлечено. Нали. Опитвам се по най-различни начини да го преживея. Даже включително вече далече, нали, студа за мен вече не е толкова интересен, защото има други модалности и други начини, по които, нали, разширявам спектъра. Това какво наричам аз Wim Hof метод. Нали, Wim Hof метод за мен е един вътрешен език за начина, по който аз да разбирам моята реалност по-добре. И оттам, нали, метода се превръща в един език и ти почваш да го прилагаш в много други неща и занимания. Примерно, ще дам един пример, който никъде другаде не съм го срещал. Скачане на въже. Скачане на въже, нали, как можеш да го правиш според Wim Hof метода. И попаднах съм случайно на един пич в интернет, който дава кратки видеа, записва за скачане на въже. И почнах да го слушам, нали, защото винаги съм усещал, че някакъв скачането на въже е приятно, интересно такава занимание, де съм и добре, въпреки че никога не съм се задълбочал, никога не съм скачал много на въже, но съм имал винаги на въже, чат пат съм скачал на въже. И почнах да го слушам, какво обяснява, и викам, този човек няма как да не е правил Wim Hof, нали. Според мен не е правил, нали, обаче наистина начинът, по който той е вникнал, защото той супер много е задълбава в това как се скача на въже и така нататък. И той го прави по този начин. Той може би никога няма да. Може би никога не е чул за Wim Hof, може и никога да не го практикува и така нататък, но начинът, по който, нали, той скача на въже, е много свързан с разбирането и начина, по който се практикува. Бройката, ритмиката. Wim Hof метода. Еми, той е нагласта на ума. Той идва там, нагласта на ума, отговора на стреса, дишането, нали, начинът, по който обяснява, нали, раменете трябва да застанат така, защото и стойката има отношение към начина, по който се диша. Нали, комбинация от неща, нали, нагласата. Вчително той обясняваше там на едно място, че ниче понякога излиза през зимата и скача по къси гащи. Викам, то няма как. В смисъл, облечен обаче, нали, не е по дълги панталонки, а по къси гащи. И, нали, си викам, то няма как да е практикувал Wim Hof метода, ако се хвали от това, че, нали, примерно е с връх на дреха, ама долу е примерно по шорти. Нали? Добре, какви неща си правил ти в това си пътешествие с Wim Hof метода? Ние знаем за твоето достигане до хижата, да, на Нова година. Може да питам само защо точно Нова година, само да те попитам. Да. Много кратък въпрос, защо точно Нова година реши да го направиш това? Ами аз съм го обяснял много пъти. Това всъщност, защото ние бяхме на същата хижа две години по-рано на Нова година. И просто същия приятел, същия човек, с който и група, нали. Тоест, приятел беше същия, но с други хора, нали, той покани. Yeah. И той преди две години беше пак инициатора, този път пак въпросният Димитър Кенаров, който разказа историята. И той пак каза, искате ли да ходим. И аз така или иначе ходех всяка седмица в Пойната. И тази седмица някакси в тази ритмика ми съвпадаше ходенето. И аз си казах, аз ще го направя. Това е едно такова преживяване. Аз имам този навик и подход, нали, по-интересни дни да ги преживявам по такива начини. Примерно на последния си рожден ден бях пак в Планината и, нали, пак имах такива преживявания с студа, с престой в Планината и така нататък. На по-предишния си ден пак. Тоест, такива дни, нали, хората обичат да отидат на маса и да ги преживеят по някакъв такъв начин. Ние по-предишната, примерно, Нова година, това, което направихме, е ходихме горе по платото часове наред без челници. Просто обикаляхме на лунна светлина и бяхме като на друга планета. Сега звучи може би малко абстрактно, някой слуша каква е друга планета, това какво си говори. Обаче наистина, като попаднеш там, нали, ти си в зимната планина, с който ходил, между прочим, ще ти каже, да, той какво говори, аз много добре знам, нали, другата крайност, но когато си в планината и няма никаква светлина и си само на луна светлина и грее светлината, и просто това е едно преживяване, се свързано с природата, нали, някакъв по-различен спомен, който ти имаш, нали, не на маса или в някакво заведение или на площада или каквото. Различни най-разнообразни начини, по които различните хора си прекарват Нова година. Аз просто съм имал тези преживявания
преживяване, просто търся разнообразието, новото и така нататък. И просто реших да го направя повече, на много години. Малко повече от нещата, които си правил за, да, за хората, които не са запознати. Имаш предвид като начин, по който практикувам метода, да, или... Ами, аз обичам... Къде си ходил по шорти на студа, къде си карал, какви неща си правил, които са така чисто като чуеш за тях и си кажеш, паси майката, смисъл, това не е, не, не е нещо, което всеки може да направи. Не, не, не. Аз не го правя... Значи, първоначално почнах малко като... От първите седмици и някой друг месец, като започнах да занимавам с приятелици, започнах да шервам в моя Facebook, лични ми приятелски кръг, какво правя и така нататък. И получих някои... Още хората изобщо не знаех какво. Аз дори не казвах, че се занимавам с Вимхов. Мето просто казах, ето тук съм по шорти, нали? Да. И хората не знаят, нали, изобщо, че това на мене ми е занимание, че аз подхождам по някакъв по-специален начин към това всичкото нещо. И малко се интерпретирал като някакъв вид, нали, да се... Сега вижте ме какво права. Да. След всичко, което казахме, няма да се интерпретира така. Но не това. Аз голямата част от... Първо го правя... Значи, първо, право го за себе си, за грижа за себе си, да, от любопитство, просто защото аз съм изконно любопитен човек, това ми е едно от качествата, които мисля го нося със себе си, и съм любопитен към нещата, към живота, към най-различни неща, и като нещо виждам, че има полза и интерес, просто аз любопитен към него, искам да го, както казах, чрез преживяването да го знам, не само да чета книги, да гледам видеа и да си говоря с хора или каквото и да е друго, а да го усета по собствената си кожа. И последното, нали, тая провокация, тая вид ситуация, примерно, когато се поставих черни връз, защото ако не беше случила, даже да се беше случила тая ситуация на черни връх, ако Митко Кенаров не се беше ядосал на това, че не ни пуснаха и беше казал, сега ще напише на статия, защото това не може така да прави, никой нямаше да разбере, че аз съм се качил, нали, на много година. Аз, между прочим, това беше единственото нещо, което почти никой не знаеше, и не бях казал на абсолютно никой, че се качвам. Даже на майка ми, баща ми, никой не знаеше. Това къде се случва? Кой връх? На черни връх. Черни връх. Да, окей, да, да, да. Аз това си бях казал, това ще си го направя за себе си. Защото за други неща споделях, публикувах снимки във Фейсбук и това бях казал, няма да публикувам. Няма, дори след като се случи, не публикувах. И въпреки че имам, нали, някои са интересни. Но не искам хората, това е, тук не става просто аз, нали, дали си, не искам да се възприема това занимание като форма на постижение. Пак заради това, което казах току-що. Защото това не е въпрос на самоизява, а е въпрос на вътрешна практика. Да, но е много готино, за колкото и така да прозвучи. Готино е да се каже, защото хората възприемат ефекти от неща, когато им дадеш конкретни възможности и ситуации. Много хора си казват, искам и аз да мога да измина няколко... дори да не е толкова крайно, да мога да направя един преход там от колко 1 километър в някаква снежна, зимна ситуация по шорти, защото ми звучи много яко, искам да се предизвикам. И затова като човек, който отдавна се занимава сравнително, да, нали, да, за България с това, би им било интересно да чуят какви неща си опитвал ти. Не толкова да се похвалиш или да кажем, нали, ето, той е супер човек и такова. Не, просто какво ти е дало възможност този метод да направиш? Какво ми е дало възможност? Дава ми е възможност да се наслаждавам на слънцето през зимата. Това е изключително яко нещо. Това е изключително яко нещо, да излезеш през зимата и да ходиш 1 час на слънце през зимата. И не само, че е яко като изживяване. Съблечен. Съблечен, да, да, по шорти. Един, нали, час през зимата не е малко изобщо. Аз най-вероятно няма да мога и 10 минути. Защото нямаш подготовка, трябва да така е. Ама издържах без въздух повече от тях. Не, не само, че е страшно. Ще умреш, обаче ще издържиш повече от тях. Така е, да, знаеш, това ми е стимула да те бутна. Не само, че е страшно готино да те топли слънцето през зимата, то е супер здравословно, защото както знаем, нали, 99% или там някакъв огромен процент от хората има дефицит на витамин D. И вместо да го лапаме на хапчета, деци, говорихме за фармацията, нали, природата е измислила начина, по който трябва да си набавяме витамин D-то. Нали, това е най-добрият начин. Нали, сега, не ме разбирайте погрешно, нали, за да трябва да практикуваш Вим Хоф метод да си набавяш витамин D, но това е, това е хубавия начин. Другото, което е, примерно, ето този момент на черния връх, да речеме, да го вземем него за пример. Колко време ти отне да стигнеш до черния връх? 3 часа и 20 минути от центъра. Каква е температурата горе-долу? В София като тръгнах беше леко положителна, горе с вятъра и с... Той има и вятър, верно, че аз забравям. Да, идея, че той има, не просто е студено, той има и вятър, да? Да, с вятъра беше някъде близо минус 25 на... Човече.
Ето, ето такива неща. Виж ли, това ако го беше казал просто в началото на подкаста, и оттам нататък много хора ще слушат цялото нещо. А пък така работи понякога медията и подкастите. Това е интересно, че като кажеш, да, между другото, минус 25 е горе на Черни връх, като стигнах до хищата. Знаете ли за метода на Вим Хоф, който казва, окей, сега слушам. Нали, това искам да постигнем. Малко е кликбейти подхода, но в случая може би си струва да има такова нещо. Да, аз се разбирам и вероятно правда. И е разумно да го кажа. Просто иска ми се това да, виж ти, това да не е... Метода на грешното лепене. Така благодаря. Оп, да, готово. Фокуси ние имаме. Да. Това да не е единственото, основното и да не се възприема по този начин. Със сигурност това е част от нещата. Но примерно преживяването, което аз имах, това не мога да ви го... Мога само да ви... така леко да ви загатна, нали, като върха на айсберга, но това за мен е много, много, много по-ценно и много по-важно. Затова, че, примерно, точно това, което иска да кажа, както усещам слънцето, така и усещането за планината. Усещането, просто аз не си усещах по същия начин тялото на същата температура в града и горе в планината. Просто кожата ми някакси, сега може да ми звучи на някой много абстрактно, много пресилено или по някакъв друг начин странно, но за мене аз усещах планината с кожата. Не мога да го. Не мога да намеря друг начин по-подходящи думи. И това ми даваше сила и енергия. Караше да ме се чувствам добре, караше да се свържа по някакъв начин с планината по този начин. Нали? Което усещане не съм го имал, когато съм бил облечен с дрехи, дори да е било на минус 50. Нали? Не съм бил на такава температура, но принципно казвам. Просто усещането да си гол в планината е по-различно и някакси. Планината ми даваше сили допълнително да преодолея това голямо натоварване, това голямо предизвикателство и тая голяма трудност. И това да. Когато ти се поставиш пред такава трудност, аз съм чел примерно един разказ, не мога да сета кои бяха на тези, които са го изживяли, един известен такъв personal development гуру, дали беше Бран Треси, не се сещам, но един от по-известните, който прекосил цяла Африка от север до юг с един негов приятел, докато са били 20 годишни някъде и почти са стигнали в рискова опасност там, като се живото застрашаваща опасност, като се преминали Сахара, защото им се развали колата, няма ли вода, не знам си фоси и така нататък. Но са преминали през това преживяване и той казва, аз като преминах през това, нали, знаех, че тук живота ми няма какво да ми се опъне повече. Нали, аз не искам да правя някакви такива изказвания, па и не ги и мисля, нали, но това да си свидетел на собствените си, не на собствените си, на човешките възможности, т.е. възможностите на човешкия вид, но си свидетел от първо лице, не да го гледаш по телевизията, не да ти го разказва Вим Хоф или някой друг известен атлет или някой друг световен рекордьор или нещо друго, да го усетиш по собствената си кожа, ти си даваш сметка за това какво човешкото същество е способно. Да. И когато си дадеш това сметка, си казваш, че ние живеем в матрицата, само че не тая матрица, нали, не само от филма ми, в това по-конвенционалното разбиране за технологичност. Технологичност или това, че правителствата, не казвам, че няма такъв елемент, по-скоро искам да обърна внимание на друг аспект, на това как... Ние сме си самата матрица. Ние сами се ограничаваме, ние сами си казваме какво можем и какво не можем. Да. И това, нали, това естествено е социален феномен. Нали, т.е. нали, ние, когато всички около тебе вярат в това, и майка ти, и баща ти, и децата ти, брат ти, и жена ти, нам си кой си и така нататък, е изключително трудно да изкочиш извън разбирането, че ти примерно можеш да задържиш дъха си 4 минути. Аз като ти го кажа, ти си кажеш, аз ще ти кажа, упражнявай се 3 седмици, ще го направиш, ти пак ще ми кажеш, ти си луд, нали? Обаче в един момент, като... много е интересно, защото примерно мои ученици, така като им казвам, вие ще живеете това и това, или ще направите това и това, и те ският, да, добре, и като го направят, и знаеш какво ми се случи, аз направя, аз когато ти разбрах през цялото време, да. Ама не, то ми се случи, то наистина. Нали, просто сено никога не са го чували, нали? Сено никога не са ми го казвали, просто защото ти, когато го усетиш със собствената си кожа, е много, много по-различно. Естествено, в някаква такава по-екстремна ситуация, нали, видя, той като, даже като на филм не е достатъчно точно описание, но наистина усещаш и възприемаш нещата по доста, доста по-различен начин. И тогава си казваш, аз бях там и живях това, направих това, какво им пречи да го правя
във всеки един момент. И във всеки аспект на живота си. И във всеки един аспект на живота си. Нали, аз мога и другото, което е. Щом аз го мога, значи всички го могат. Нали, това, което е най-централното послание. И затова аз като бях горе, си казах, това не мога да го държа само в себе си. Нали, някакси, нали, това е толкова, нали, ценно, си намерил нещо изключително ценно, нали, което казваш, ето, нали, има там вода, пийте и вие, нали. Примерно, смисъл, потока си тече, нали, очевидно ще има вода предостатъчно. Нали, аз няма да остана жаден, ама, нали, защо и другите хора, нали, като са жадни, да не отидат да пият, нали, от този извор. В този ред на мисли, моята гледна точка, като тотално начинаеш в това нещо, има едно приоритизиране на проблемите. Нещо, което вчера е било проблем, утре вече не е проблем. Нещо, което вчера е било проблем, днес вече не е. Защото когато започнеш и се излагаш на студа, на студените душове, в началото започваш много леко, с 30 секунди душо. Кой си ти проблем? След това увеличаваш, имаш в началото и в края. Втората седмица, това, което ти е било проблем, първата седмица вече го няма. Вече имаш друг проблем, който трябва да се бори с него. Трета седмица, всичко, което те притеснява, втората седмица вече не съществува, защото има някаква по-голяма заплаха. И така, като малко по малко, постепенно надрастваш този проблем, който в началото е бил проблем, вече изобщо не. Ти не, това 30 секунди след като се изкъпиш да си пуснеш студен душ, това е, даже ти е такова готино, но супер приятно ти е. И вече не е предизвикателство. И може би това може да се приложи много лесно в живота, защото наистина. Някога проблемите, които имаме, всъщност са начин на интерпретация на проблемите, което го каза самото начало. И студа е също нещо. И студа е един дразнител и един проблем, който ние трябва да се справим с него. И най-якото е, че всичко това има много, много яки ползи към имунната система и здравето на човек, което е безценно в края на краищата. И това, което той казва, изумително е, защото много хора казват, о, аз тут изобщо не търпа, нали? Сигурно е много яко, силно се абсолютно прав, ама аз и студ, не. Просто не мога. Аз съм така, аз не обичам студ изобщо. Не мога. Но това, което ти разказваш, нали, за да използвам това пример, че ти си, нали, свидетел за това нещо, човек колко бързо се адаптира. За мен формулата е 5 дни, нали, не е дори седмица. За мен формулата е 5 дни. И аз на всеки, който, нали, започва при мен и, нали, казва, сега, нали, как ще го направя този студен душ и колко време трябва да го правя, и го усещаш как, нали, има вътрешни съпротиви и така нататък. И аз казвам, довери ми се, прави го 5 дни. Какво ти оти струва? 5 дни просто прехъпи зъби, мисли си, че ще се разболееш от всеки неща. Са, нали, пак казвам, нали, коронавирус малко по-внимателно. Но по принцип, в общия случай, нали, 5 дни, нали, прехъпи си, защото те казва, о, ма са, април месец, чай да дойде юни, нали, ама лятото ли трябва да започна, месента ли, ама еди какво си, еди що си, така нататък, ама на каква температура, ма чакай да измеря, еди, нали, започни 5 дни, мини през 5 дни, отиди 6-я ден. 5 дни по 30 секунди ли? 5 дни по 30 секунди, okay. Да. Пак казвам, 90, винаги има изключения, т.е. искам да кажа, че винаги ще има един или двама човека, на които ще им изключително тегло и 30 секунди ги държат. Но огромната част от хората... Камерата на мен. Справал ли си? Просто. Гадно ми е на оносто, да. Тогава, наистина, за такива изключения, ако ти наистина си в този диапазон на изключенията, започни от по-малко. Тоест, не на пълно студено, ами на приблизително хладко. Пак направи 30 секунди. И пак 30 секунди, и пак 30 секунди, и пак 30 секунди. И ти казвам, че на 6-я ден, ако ти го правиш, нали, така със желание, нали, не просто да кажеш да си го направил, да. Ако го правиш със желанието да постигнеш резултат и да се почувстваш добре и това да ти помогне, на 6-я ден ще кажеш, различно е. Най-вероятно да. Различно е, не е същото. Не е същото. И това ще даде увереност, че след, както ти казваш, след една седмица, след две седмици, след три седмици ще е различно. Аз имах един човек при мен, който дойде и имаше студова алергия. Студова алергия? Студова алергия, да. И съм, не знам дали е било едно към едно диагностицирано по този, но той така ми го представи и казва, аз имам изключителна непоносимост към студа. Сега в момента снимката му в Фейсбук е гол със снежна топка, нали? Да, и, нали, смисъл, искам да го кажа, че това човека
ги владеете неща. Както също, което нали, говорихме по-рано, че всеки един човек реално съзнателно управлява телесните си функции, просто не е наясно с това обстоятелство и го прави в много малък диапазон. И това, което ние правим, е по възможно най-подходящия начин да увеличаваме този диапазон. И когато стрес е правилно преценен и премерен, т.е. когато не е прекалено малък, за да има отговор, но не е прекалено голям, за да те смачка, нали, когато е правилната доза стрес, нали, както е казано, нали, не убива отровата, убива дозата. Когато е правилното количество стрес, тялото се научава да се адаптира и да се адаптира. И се адаптира. Сходно е с дигането на тежести реално, като принцип. В някакъв голям смисъл е сходно с тая малка забележка, че това е, аз го възприемам не като тренировка, а като вътрешна практика. Тоест, практика с цел ти да промениш вътрешните усещания, вътрешните възприятия, вътрешните процеси, което в един момент естествено, че има и външни изражения. А като замислиш, ние от колко години имаме топа вода? Мисля, реално последните... Смисъл, колко... Човечеството, да. Поне 200 години. А, не. Колко? 100? 100 години, айде, 200 са много. Да, е малко. Да кажем, айде да кажем 150. Да кажем 100-150. Преди да. Това хората как се издържали без топа вода? Същите хора сме, нали? Притопляли се на огъня. Не са притопляли, какво може да се за съдена вода. Препоръчи ни една книга, която е важна за тебе. Може да е нова, стара, може да си е чел като дете. Искам само да кажа практическа. Да? Сега е април месец. Да? Юни и август месец спират топата вода в София. Ако почнете сега с метода на Уим Хоф, това няма да ви прави впечатление, че няма топа вода. Ей, финансово измерение. Финансово измерение. Виж ли защо си CEO-то на подкаст? Всичко обръщаш в пара. Няма нужда от топа вода. И през зимата да не пускам толкова много отопление и така нататък. Да, ето. Ти си финансист, така че... Не си пара дрехите през зимата, защото просто не... Нямаш на носиш. И така, може да си говорим много дълго по тези неща. Кажи ни една книга, която е важна за тебе. Без значение от жанър, стил и така. Да, ами една книга, аз видях, че имате такава рубрика, много приятна и интересна. И тази книга, която тя е много маличка книга, така че всеки би могъл да прочете, да си казва за един следобед. Казва се Power and Love на Адам Кахейн. Предполагам, че никой няма да е чул за нея. Или ще... Но ако някой е чул, да напише коментар, ще ми е много интересно да подвият задължително. Но вероятно ще чуват от мене хората. Това е един международен консултант за всякакви конфликтни ситуации, който е работил в Южна Африка с апартейда, т.е. тези политическите процеси, които са свързани след като свършва апартейда и когато нали, трябва да се сдобрят племената Хуту и Туци, Южна Африка, 90-те години. Че, да, 90-те години, чернокожите и белите, когато трябва да намерят някакво единение и така нататък, да стигнат до някакво общо съгласие. В Колумбия, ако не греша, там войната между военизираните части и правителството в различни конфликтни зони е работил в това да ръководи преговорите между различните страни, включително е работил и върху климатичната сделка. Тоест най-тегавите и трудните проблеми, които човечеството е срещало. И той пише тази мъничка книжка Power and Love, която той основава на различни книги и мисли, но една от най-водещите на Мартин Лутър Кинг, което казва Мартин Лутър Кинг, че любовта без силата е анемична, пък силата без любовта е жестока и безчувствена. И всъщност това е едно фундаментално разбиране в моя виждане на живота, което там на принципа на силата и любовта има много, много добър и универсален пример, но то може да се отнесе за изключително много неща. И това, че много често ние възприемаме два аспекта ляво-дясно, без значение като изключващи се противоположности. И никога не можеш да видим за това как начината по който те могат да се съчетаят тези противоположности. И как всъщност силата и любовта или властта и любовта, нали, любовта в универсалния смисъл, нали, любовта между хората или това да искаш някой друг да е добре и да се грижи за него и така нататък. Или мъжката и женската енергия. Нали, има ин и ян, нали, може изключително много да се говори нали, за какви противоположности по принцип, нали, ние възприемаме света, че съществуват и избираме един вид
имаме този фалшив избор между едното и другото, а всъщност не осъзнаваме, че те могат да се съчетават и когато те биват съчетани, всъщност там е най-силното проявление и най-спочивата реализация на всяка една по-отделно. И всъщност ние много често в огромната част от случаите правим едни фалшиви избори да изберем или едното или другото, а не да търсим съчетанието между две неща. Примерно Вим Хоф, ето ще дам и там пример, или източната и западната философия, т.е. науката на Запада, нали, логическото обяснение и практиката на изтока. И те са съчетани в един метод. Ето това е примерно един друг пример за това как два свята са събрани в едно. Така че... Още един път името на книгата? Да, Power and Love на Адам Кахейн. Супер. Един филм, който е важен за тебе? Един филм, който е важен за мен е... днеска свърши сериала Homeland и го изгледах, беше много интересен, но като кажеш нещо, което е важно за мен е Big Fish. Big Fish. Разкажи малко за това. Ами, Big Fish е приказната история на един човек, който твърди, че цял живот е живял в един много такъв красив и вълшебен свят и неговия син, който му казва, че да престане с тези измислици и да не го занимава с... Нали, да не го лъже. Всъщност той това му казва. Нали, да не го лъже. Кажи каква е била истината. И всъщност това е начинът, по който ние можем да гледаме на нашите животи. Какви избори правиме. И всъщност кой създава нашия свят. Имаш ли някакви онлайн събития? Защото очевидно сега... Някакво събитие, което ще се случи, нещо, което, някакъв семинар, който ще проведеш, нещо да си планирал? Ами да. Искам наистина да направя няколко неща за хората, докато си вкъщи, нали, това, което казах, нали, за хората, които сега са разболяли от коронавирус, нали, за тях със сигурност. Но нека да посетат който гледа в момента страницата на Art of Breeding. Оставаме под видеото. Ще има линкче, нали, защото може и да има нещо друго, което по подобен начин се казва да попаднат във Facebook. Да, оставаме. Да заповядат и там ще публикувам това, което, нали, предстои. Със сигурност искам да... Аз и миналата седмица имаше едно събитие с студенти, което организирах, едно събитие за студенти да споделя какво представлява Wim Hof метода. Искам да поговоря малко за дихателните практики. Това е другото нещо, което паралелно съм се занимавал с Wim Hof метода, след като, нали, също аз до Wim Hof метода стигнах чрез интереса ми към дихателните практики и малко, нали, това ми даде окей, нали, зелена светлина, продължай се занимаваш с дихателните практики. Аз паралелно към Wim Hof метода, аз наистина се занимавах с някои други дихателни практики и всъщност това ми помогна да усъвършенствам метода, да допълна елементи и да го развия по начин, по който по традиционния начин, нали, без да го изкривявам, без да го изменя, по-скоро да го развия. Ами, благодарим ти за този разговор. За нас беше абсолютно удоволствие да споделиш опита си и възгледите, и може би сме запалили някой да се разгледа, да разгледа Wim Hof метода, изобщо надяваме, да че се замисли за дишането. Това е, дори само това да вземе от този разговор, пак е супер полезно. Благодарим ви много. Ако ви е харесало, подкрепете ни в Patreon, ще намерите линка отдолу. Сме живи и здрави, дишайте, издишайте. Ето, ние виждате колко време издържахме. Бих Цецо на дишане, това е повод за малък празник. Това е всичко от бих нас. Бих чукнал пет, виртуално пет. Виртуално пет. И така, живи и здрави, чао на всички. Бум.